Слава Божественности Господи, благодарю Тебя. Чем подарить нынешний день? Аллилуйя. Чем заберешь простой молитвен дом на вечерную молитву? Да, Господи. Да си встречнем с Тебе, да си встречнем с Божьей Словой помежду си, да се опознаваме, защото сме, както казва апостол Павел, родственици в Света Исуса, ние в Света Исуса. Така трябва и да се търсим, да си помагаме. Амин. Ние се молим за всички наши брати и сестри, са отеснени, които са болни, които страдат. Молим Ти, Господи, за този млад човек, който се обади преди малко, че неговото дете е неговият син. За 13 години е в тежко състояние. Мили се над него, мили се над всички деца в България, Господи. Да, Господи. И особено това, че децата ги отклоняват от Тебе, водят ги, учат ги на неща, които не са полезни за защита им. Да, Господи. Но ние те молим, Господи, пращай ангелите си и говори на децата на България. Амин. Да те търсят, да питат за Тебе. Молим се за пастири, проповедници, свещеници, благовестители, благославяй ги, помагай им, Господи, бъде сега и между нас и помогни ни, Господи, да проумяваме благата Божия воля и да я следваме, Амин. За да ни бъде добре, защото виждаме всеки ден стават катастрофи, загиват хора, бури, урагани, земетърци и какви ли не бедствия налитат върху вселената и всичко това е поради грека на човека. Господи, помогни ни да различаваме истината от измамата и от лъжата, да следваме истината и да се отклоняваме от всяка измама и лъжа на противника. Помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни, молим ти за всички тия брати и сестри, които ние сме ги представили. За изцеление на телата и душите им, да пратиш Господи Святия Дух и силата си, силата на Святия Дух, да ги изпълни, да ги посети в раните на Исус, да бъдат изцелени, възстановени, радостни и спасени душите и телата им. Помогни ни така да живееме, че да не загубим душите си, но да наследим вечния живот и да бъдем с Теб, с Твоите свети, с Твоите апостоли. Алилуя. И да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Благослови ни, помилвай ни, дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за четене, благодат за говорене. Господи, благодарим Ти, славим Те, величаем Ти, Свято Тройце, поклон на Святото Ти име. Амин. Амин. Моля за себе. 499-та песен. Ще вероятно пътя ни. Се по-смело в пътя се ме ще вървим, що се доверява ме и слово. И дръжне с Божия сила ще ходим, що се доверява ме и слово. Ще се ще пътя ни радостно през всички дни. Враг не може и смути,
Yeah.
Вратите на небесното царство са отворени. Обаче не е така. Това са лъжеучители. Исус казва, в последно време ще се яват много лъжеучители, които ще се опитат да заблудат мнозина. Дори да ще се опитат да съблазнат и избраните. Избраните се ръководят директно от Бога, но те ще се опитат и те да ги съблазнат. Да ги съблазнат, отварят широко вратите на небесното царство и казват, само вяра и не се притеснай, няма значение какво правиш, няма значение къде ходиш, няма значение. Има значение. Има значение. Има много стикове, които Господ предупреждава. Ако вашата праведност не надмира праведността на книжниците и фарисеите, истинно ви казвам, няма да влезете в небесното царство. Амин. Няма да влезете. Какви бяха книжниците и фарисеите? И те спазваха закона, даваха десятък, постиха два пъти в седмица, редовно ходеха в храм. Редовно! Обаче техната правда, знаете каква беше? Мръсна дрип. Да не ви и нашата правда да е такава. Ако не станете като децата, какво правят децата? Слушат. Децата вярват. Първо децата вярват на майка си, на баща си, кой им каже, това е истината. Не се съмнява. Вярват и се доверяват. Когато се скарат или се сбият, бързо се си прощават и почват играта отново. И почват играта отново. Той не гонат, как се казва там, катър. Не помнат лото. Не помнат, не търсят начин за да го спасят. Нали? Той му удари, ама аз ще го дегна сега и ще му чупа главата. Не търсят начин да се отмъщават. И тук е много важно за тия деца. Тук Господ говори не само за децата, малките деца, то е така. Да не презрете някой от малките деца, които вярват, да не съблазните едно такова детенце. Защото техните ангели винаги гледат лицето на вашия Отец Небесен. И когато ние презрем един е, една, айто е, сестра Иванки, е тази, сестра Иванки, нещо е презрем, нейният ангел вика към Бог и каза, дай ми го този аз да го оправя, дето презира. Поверенията ми душа. И когато срещнете един такъв човек, кут, сакат, слеп, болен на аутизъм, ненормален, болен от, как се казва тия, психично болен. И почне да му се подиграваш от него, неговият ангел ще поиска от Господ да те предаде на него. И тогава ще видиш какво ще ти се случи. Като имаш предвид, че един ангел, моя и твоя и твоя ангел, може за 24 часа да ликвидира 180 000 души. 180 000 души. И затова оттам идват и тия наказания на много хора, които не си дават сметка какво говорят, какво мислят. Вие знаете, че в нашото събрание идва, нали, Любомил. Горе, това събрание. Това момиче беше съвършено, добро, нормално момиче. Завърши висше образование, финанси, започна работа като счетоводител. Отличие завърши висшето образование. И сега вижте какво стоя. И питам майка. Ти случва ли си на тебе да говориш за хората, той е откачен, той е ненормал. Много често. Много често употребявах тази дума. Абе, беги, бе, той е ненормал. Абе, той е откачен. Не видиш ли, че той е откачен? Дъщеря на това да видя. Ангелът, на той, на когато е казал, че е откачен, поискал от Бога и казал, ето е в ръцете. Направи каквото. Затова внимавайте, не осъждайте никого, не презирайте никого. Колко грешен да е, но много грешен, но паднал, пропаднал. Но от друга страна Бог говори, защото нещата се завъртат така, че нали, ето Исус нали, не укори с
Сама рянката. Той няма проблема, какво каза. Какво каза Исус? Истина. Каква беше истина? Не се решава. Доведи мъжа ти. А няма мъж. Право казваш. Петима мъже си има и то не ти имаш. Петима мъже си вода и то не ти имаш. Е това, ако кажеш ние сега на некоя си страх, какво ще стане в църква? Ти ли ще ми съди, бе? Ти ли ще ми даваш акъл, бе? Ти ли ще ми съди? Той не е окори на истина, ама е каза истина. И ние християни трябва да говорим истина. И аз трябва да ви кажа, че тия хора, които бяха изцелени от тумори, от раци, от тежки болести, се оказа, че са вършили много гнусни дела. И като ги попитаме, тия, които си признават, протървяват. Тия, които казват не вярно, си заминават. Си заминават. Това е работа. Греха, бе, братя, греха. Не се говори за греха. Бе, много хубаво по тази телевизия. Говори ли си за греха? Не. Не е хубаво. Грехът трябва да бъде изобличен. Защото това върши Святия Дух. Святия Дух не идва тук да га. Петър вървя към голема работа. Па, нали, Илия Миланов още по-голяма работа. А па, Благовест Белев още по-голяма работа. Това ли говори Святия Дух? Като дойде Святия Дух, кой ще как направи? Ще ни изобличи за грех. А за греха не се говори. Защо не се говори? Защото е неудобна тема. Неудобна тая тема. Как да говорим за греха? А греха ще бъде изобличен. Трябва да бъде изобличен. И какъв е този грех на човеците? Съблазънта. Да съблазним другия. Да съблазним децата. Да съблазним младежите. Да съблазним. Горко им на тия учители, които учат децата, Дипчо е свидетел, къде колико, не, и ни избава. Гетово е едно село и аз казвам, има ли тук учители? Искам да ви предупреда, че пътувате зада. Вие учителите, които сте учили децата, човек е произлезнал от маймуната. Това е гнусна лъжа. И ако не се покаяте, и стана една баба, куцук и излезна. И казвам, тая жена каква е? Ами тя учителка по биология. Тя учила децата, че човек е произлезен от маймуна. Ето ги, учители. Ти учители, които отклониха не децата, а родителите, първо родители. Отклониха ги от вярата, отклониха ги от вероучението. Тия господа, дето са гласували в Народното събрание в България да няма вероучение, горко е. Те са съблазнили и децата на България. Аз съм свидетел 3 или 4 пъти доктор, какъв беше Васко Михайлов. Това в Народното събрание, за да се оправят нещата в България, децата на България трябва да започнат да учат вероучение. Не само децата, но и родителите им трябва да почнат. Оттам ще се оправи България. 4 пъти гласуваха, 4 пъти отхвърлиха предложението за целчеви лечение. Тие народни представители ги чака страшен съд. Защо? Защото са извършили гнусен грях срещу децата на България. И са ги лишили от истината, и са ги съблазнили да вярват на лъжи, да вярват на какви ли не неща. Но тук идва съблазната не само на неверието, но идва и съблазън към други неща. Родителите, казвам ви това от опит, много родители, постоянно ми се обадат, брат Петре, моли си дъщеря ми да си вземе изпита с отличен, да си вземе изпита на сина ми, да си вземе си изпита, завърши висше образование. Вярва ли сини ти? Не вярва. Вярва ли дъщеря ти? Не вярва. Ама, моля ти се, моли се сега, защото дъщеря ми се ожени за мюсулмани. Ама, моля ти се, моя си се ожени пана за не знам каква. Ама, викаме ви, това е резултата от това, че вие искате само да го издигате в една посока и не му говорите. Истината за вярата, за душата и не ви интересува къде вашия си ще отиде. Важно е той да бъде велик. Той да бъде силен, без да си давате сметка, има ли в блаженствата такова нещо? Блаженни учените,
блаженни знаещите, блаженни силните, блаженни богатите, блаженни, къде има ли ги там? Не. Нема ги. Нема ги блаженните. Блаженни кои? Нищите по дух. Мали. Нищи. Шмирайте. Те са блаженни. Другите не са блажени. Те временно се заблуждават и ето аз ще стана такъв световен шампион, аз ще стана известен артист, аз ще стана известен музикант. Ставаш и какво става? Нищо и половина. Залезва. После пищиш и ръвеш. Че си много зле, аз ще стана полковник, аз ще стана генерал. Може ли да се върнеш и след това да бъдеш блажен за това, което радост блика в моето сърце? Дали радост блика в техните сърца? Аз ви казвам, че се срещам с генерали, с полковници, с хора, такива издигнати в обществото. Имаш ли радост? Нямам радост. Защо имаш радост? Защото царя на родността, господаря на родността го няма при вас. Ами вика, дома с жената ще се избие. Пистим. Нали, аз не го крия това на началника на градско управление на МВР в България, не сега, предишен началник, си срещнах с жена му и казва, у нас е ал. У нас е ал. У нас е страшен ал. Ще се избие. Дъщеря ми, дед ми, така ми, ще се избиеме дома. Само се караме у нас сега. Защо? Защото са съблазнени. Защото тия младежи са съблазнени и са тръгнали в криви пътеки. Сега и Господ не ни казва режете си ръцете и краката, но казва колко опасно е това да тръгнеш с краката си да отидеш там, където Господ казва не отивай. Не стой в пътя на грешните. Не стой, не отивай там в пътя на грешните. А ти тръгваш. И по-добре да си отрежеш крака, за да не можеш да отидеш там при тия грешните. Отколкото да отидеш и после да погубиш душата. И после да погубиш душата си, съблазнявате ръката да излезеш, да откраднеш. Ние казваме, кой не краде в България? И кой не краде, ама Писанието казва, че проклятието влиза в дома на крадеца и поразява него и унищожава и камъните, дърветата му и унищожава всичко. Унищожава всичко. И краденето започва от малко нещичко да откраднем, от малко нещо да си присвоим това е наше и да не говориме какво става и по целия свят. И тая ръка, която е посягала и е краднала, ще дойде време, когато ще плаче тоя собственика на ръката и ще кажа, о, някой да беше ми отрезал ръцете и да не бях посягнал да крада. Да ми беше отрезал ръцете, за да не мога да крада. Но тук има и окото, да си извади окото, ако окото го съблазнява чуждата прелест или чуждата красота или чуждия начин на живот или чуждото обзавеждане или чуждия апартамент и Руса ти разказа, нали, казвал съм на това пример, тя отиде на гости в Швеция при една нейна приятелка, която служили за швед. И когато влезнала в нейния апартамент, Руса с възхищение извикала: приятелко, ти живееш в дворец, бе! Ти си като царица, живееш в дворец. Е така, Руси, аз живея в един луксозен затвор. В твоя дворец няма любов, няма мир. Аз живея в един луксозен затвор. И, нали, много хора е така, ако имам един дворец да си направи, ще цъкнат нещата. Гледайте да не презрете у
от тия малките, защото казвам и техните ангели. И сега чувам пастири такива да казват, ние не вярваме в ангели. Какво вярвате тогава? Исус казва, ето. Техните ангели на небесата винаги гледат лицето на Мой Отец Небесен. Когато презрете един, който куца по улиците и топа, и това какъв е, така му се пада или нещо друго, и техните ангели, Господи, дай ми го това, който презре моя човек. Дай ми го, аз да му кажа какво ще му се случи. И също така да внимаваме да не презрем ония, които са се отклонили от пътя на верата. Защото, как ми се струва, ако някой собственик на 100 овце разбере, че една от овците му се е загубила, какво прави? Остава ги и отива да търси загубеното на овца и като я намери, а радва се повече отколкото за 99 незаблудени. И тъй и нашия, и вашия Отец Небесен не иска да загине ни един от тия малките. Той не желая да загине нито един, нито един християнин. Той не иска да загине. Ако можем и някой да бъде, да му помогнем, да му помогнем. Но не можем да лъжем хората, не се притеснявай, върши какво ти искаш, крайна сметка Бог е милостив. Бог е милостив, но ако не се покажеш, ама ти изпадаш греховете, ще видиш, че ще има разлика между козите и овците. И е страшно, като дойде страшният Божий съд и той каже, минавай отляво. Минавай отляво. За съжаление, Господ ми е дал няколко съмища за отделяне козите и овците. Един е надолу към Мартина Кръст, пътя за Стърнел, там е Божия престол, хората се наредили, жителите на долу към Марци и съдята им казва, нали знаеш за къде си? И те минават в ляво. Ти нали знаеш за къде си? В ляво, в ляво, в ляво, в ляво. Полето се напълни с народ. А само на някой казва, мили от дясно, мили от дясно, мили от дясно. И тия от тясно си събраха една, да кажем, група от стотина души или по-малко, колкото е един клас ученици. От 8 милиона изчислявахме цялото поле е пълно с народ. Малцина ще влезат в небесното царство. Малцина, разберете го, ако казвам, ако не станете, няма да влезете. Тия обещания, които ги имаме по амоните, не се заблуждавайте. Не се заблуждай. Давай си десятъка и няма да имаш проблем. И ще влезе с небесното. Няма да стане с десятък. Няма да стане с десятък. Кай се, признай си греховете, изповядай всички грехове, неправди и беззакония. Вземи мирния договор. Едно по едно. Прави ли го? Прави го. Това прави ли? Прави. Съблазни ли този? Тук някой съблазни. Казали му да прави това и това. Казах му, иди там при него, ако е жив, му кази, излъгах те. Вярвай в Господ, покай се. И тогава нещата ще се променят. Ако вашата праведност не намира праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в небесното. Господ не се шегува. Исус не говори празни работи, Той не ни плаши. Той не ни плаши. Вашата праведност не надмира праведността на книжниците и фарисеите. И сега, много здраве имате от Мирослав, неговата съпруга. Те повярваха, съпругата му Бог ми цели от рак на гърбата. На него Господ за мен ми даде откровение да ме отива на обещата биопсия. Той обаче отиде и закъсва сега е по-добре, слава Богу, но молим се за тях, те са повярвали и сега идват в Германия на християни, 50-ти християни и им казват,
Ако искате да ви даваме Господна вечера, трябва да се кръстите втори път. Те казват, но ние да сме убедени, че трябва да се кръстим втори път. Ние не сме убедени. Е, ще трябва да се убедите, иначе няма да ви даваме Господна вечера. Какво правят тия учители? Те учители съблазняват християните. Къде пише в Библията, че ако не се кръстиш втори път, нямаш право на Господна трапеза? Къде го намерихте, бе? Това сте ви. Никъде. А защо искате втори път? За да се зачислят във вашата църква и да ви дават на вас по-голяма заплата, защото водите по-голяма църква. Това е лъжа. Викам и викам и вие какво направите? И казах на залата. Аз съм кръстена един път и завинаги. Няма да се кръщавам по 100 пъти. Викам, ево. Браво. Аз съм кръстена един път и завинаги. Втори път няма да. Но лошото е казват, че те говорят на децата ми. На децата им са 10 и 12 години. Вие трябва да се кръстите. Вие не трябва да... И те идват при нас и се объркали. Ето ги, които са възнават деца. Ето ги, които съблазняват децата, тия деца са кръстени. Не, вие трябва да се кръстите втори път. Не слушай бащата и майката. Трябва да се кръстите, да дойдете при нас. Трябва да говорим истина. Като дойде Луис Палао, всички християни да излезаме на игрището. Ние излизаме и аз излезам. И след това, с нощи, на стадион Академик показват, нали, целия стадион. Тия хора предадоха сърцата си на Исус. Ма ние всички те на стадиона бяхме християни. Какво е това? И лъжа. Една лъжа се разпространява по целия свят, че аз съм излезнал и съм приел Исус от Луис Палао. Това е лъжа. Внимавайте. Защо? Питайте, защо да излезем? Ама не, там да ви снимат, нали да ви снимат. И не е само това. Внимавайте, внимавайте, брати и сестри, защото около нас е пълно с лъжи учители, лъжи пророци, пълно е с лъжи учители, които говорят, присмиват се. Ние говорихме по миналия път тук за от не само отклоненията, а отстъпленията. Отстъплението от Божието царство. И това са отстъпления и апостол Павел каза, няма да дойде на Антихрист, като не дойде отстъплението. А сега има масово отстъпление от Божието царство. Отстъпление от Божието. Отстъпление от Словото Божие. За да се угоди на тая деноминация, на оная деноминация, дали казвам сами, някой може да не знае, две сестрични хора, но сигурно не знаят. Дойдоха две сестри на Бубина Ливада, брат Петре, повярвахме, отидахме в Божия църква, молиме се, радваме се, повярвахме, дойде време за Господна трапеза, минава дякона там с лява виното, минава, говориш ли език? Не, не говоря, не може. Не може да ти дадем. Ние да встъпихме, почнахме да се молиме, но започнахме да посещаваме с други църкви. Дойде време за Господна трапеза. Идват тия, които разъм. Говориш ли език? Говоря. А, не може. Къде го пише? Коя Библия? Никъде. Коя Библия пише, че ако не говориш език, нямаш право на Господна? Не. Няма. Да причастни. Аз знам, че мен ми осъдва за това, че немало причастие. Има причастие. Апостол Павел каза, вие сте съпричастници на Исус и помежду си. Ние сме съпричастници. Ние взимаме причастие. Причастяваме. Какво е това? Фарисейски наредби, човешки учения, дякони, такива доктрини, винава. Човешки доктрини учения. Ако говориш език, няма за тебе Господна трапеза. Ако не говориш, тук при нас няма. И какво да правят тия хора? Нека
стане това, което е писано в Библията. Излезте от нея, люди мои. Излезте от нея, люди мои. Знаете кое е това? Църква. Напълни се с нечисти духове. Ще се напълнят църквите с нечисти духове. А неговите ще излезнат. И ще почнат да се събират по горите, по планите, по... Понеже знаете за събитията в Украина, като бех в Киев, там християните ми казаха, че в Киев е по време на Съветския съюз е имало 7 синода. 7. Отделят се от главния синод на Москва, карат пак там такива агенти, те пак се отделят от тях, пак се отделят и накрая викам сега, къде се събирате? В коя църква ходите, къде се събирате? Сега се събираме тайно. И нашата църква се нарича църквата на катакомбите. То няма катакомби там, но се нарича църквата на катакомбите. Защото веднага им слагат такива пастири, учители, които почват да ги учат, нали, да се поклонят на партията и правителството. И какво правят? Съблазняват хората. Съблазняват хората. Нека да се огледаме дали не сме съблазнили някого. Ако сме го съблазнили, да се молим за милост и подкрепа. Защото ако сме съблазнили някого и той човек е пропаднал, и той човек е отишъл в пада, Господ ще ни пита, покая ли се? Ти покая ли се за това дело? И за това да се огледаме, да видим къде се намираме, какви християни сме, какво правиме, одобряваме ли греха или казваме, е, кой не греши? Е, какво от това? Е, нали, какво от това? Е, отишъл на гледачка, е, отишъл при ванка, е, участвал и с причинството, е, участвал и в масов секс, младите сега го правят и после пишта долу, не, какво става с главите ни, какво става с духовете ни, какво става с децата. Затова, брати и сестри, нека да се огледаме дали сме като децата, или сме станали големи професори и всичко знаем, всичко ни е ясно, всичко разбираме. Или трябва сега да се смирим като тия деца. Или искаме да бъдем по-големи, по-важни, по-не знам какви. Дали това Матея казва, че дали по-начал с учениците, мисля, че Лука казва, че като слизах от планината, той ги попита, какво се разговаряха по писма, по пътя се мълчеха. И Марко, ако не се лъжа, също казва, мълчаха, защото по пътя се разговаряха кой е по-голям. Кой е по-голям от теб? И сега ние да внимаваме кой е по-голям. Кой е по-голям? Бог. Ако имате въпроси към прочетено, по-малко ще гледаме, ще разглеждаме по-малко, по-малко, за да се огледаме, защото тия стихове, така ги четем, те минават по край нас и ние не ги забелязваме. Истина ви казвам, ако се не обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Небеското царство. Няма да влезете. Ако не станеме като деца. Добре, въпроси има. Некои да допълни. Ако няма, давам думата на брат Пламен, иска и той да ги каже. Да помагам по-малко да. Да помагам по-малко да. Понеже ти прочете, викам сега, с пътово да почна,
Добре, ако това си може да поговорим. Пък ти си ни талисман, защото ти си ни полезен си още, докато си жив и здрав. Господ ти дава това, че имаш много опитност. Отидох при... Айде аз да кажа някой такова. След това ще прочета. Отидох при няколко дена в една църква. Един пастор и неговия помощник и викам, абе да се помоля, че имам проблеми така с краката, имам проблеми за здраве, така да се... брат Памир, ще се помолим, обаче ти имаш един голям проблем. Викам, какъв проблем, викам аз път? Абе ти, вика, имаш ли икони в къщи? Дали някой път сме говорили по този въпрос, не помня преди години, защото се познаваме много додавно. Викам, абе имам някои малки такива иконки, съм ги е служил. Как може такова нещо? Ма ти не знаеш ли, че трябва тия икони трябва да ги щупиш, да ги изхвърлиш, да ги унищожиш. Как може, вика, да държиш в дома си такива работи? Викам, виж, какво... Имам иконата, защо да викам лошо? Имам иконата на Исус Христос. Заставам пред нея и казвам, Господи Исус Христе, прости ми греховете, помилуй ме, изцели ме, благослови ме, мен, думът ми. Не може. Викам, какво ти пречи иконата, бе? Нали, няма друго име дадено под небето, чрез което да се спасим, пише в Библията. Освен името на Господ Исус Христос. И аз като призовам това име, какво дявол ще дойде, той ли нещо ще се намеси? Какви ги говорите? След това, ама ти си молиш на иконата? Викам, както сме говорили с брат Петър. Аз не казвам, иконо прости ми, иконо изцели ме, няма такова нещо. Аз се моля на Господ Исус Христос. А когато се моля, някой път споменавам Божията майка и казвам, майко, Боже, моли се на сина за мен. Как може такова нещо това? Викам, чакай, има в Библията, в Кана Галилейска, те се обърнаха към майката Божия и казаха, нали, вино няма. И да, тя ги насочи към сина. Каквото ви каже това напред, нека да е грях, има ли тук в това? Няма. И тогава, не, ако не може ги скъш, ти кой донеси и вкъш, аз ще ги скъш, ще ги унищожа, аз моите така ги напред. И викам, той се изкъса. И той болен, и другия негов заместник, и той се оплаква, вика, и аз имам тук проблеми, това. Викам, сега, аз съм дошъл при тях за помощ, те ме карат да мина по техния път, да унищожа и който. Защо е тая война? Но това иконоборството е още от едно време, това не е нещо ново. И сега, това ми даде повод да седна да напиша една тема. От отдавна сме говорили да напишем една такава тема, но се оказа, че тя е много дълбока, много неща обхваща. Аз на шега викам, ще обясня това. Не е така. Има много неща и като я напишем, ще дойда да ви я прочета. Много интересен. Това за иконите, това за светиите. При нас това въпрос е решен. Знам. И няма нужда да се връщаме назад. Няма да фърляме. Назад няма да се връщаме. Знам, че е решен. Но ето, че мене ме атакуват. Ето, че мене. Дори си ги ви кажа, ще ги смисъл, ще ги... И хора, и това са пак от наши църкви, извинявай. Това са пак от протестанти. Бях... Айде да не казвам. И те са хора. Пак са хора. И пак учат такива като нас. Пак. Тук ли е малката бойка? Да. А тя е тук, тя да слуша. Да. Имаш ли икони дом? Имам. Да, имам. Имаш? Не съм ги твърли. Още? Не ти ли казаха да ги свърлиш? Казаха. Какво казаха? Ето аз... Кажи. Значи колко? Не ги такива... Закривайте такива хора. Изхвърли си иконите и... Ще оздравеш. Католиците. Аз не вярвам някой от вас тук да ги послушат, нали, да си изправят историята. Ето. Да, и то много хубави икони от гърци, от манастири, от разни църкви. Въобще икони скъпи, хубави. Кога? Преди 10 години.
Богът ти прости, не е редно. Значи, като ми е върна и корен, аз ето, то, ето той е въпрос, понеже викаш, че при нас аз всичко е... Не е така, не е така. Тя казва 10 години, брат. А брата? А не, не е въпросът. Въпросът е, че служили сме такива в проповедници, да. И сме знаели и сме ги фърнали. А, и в тази църква, която бях също си говоря такива неща. Сега, да не казвам, пак протестантска църква. Сега, католиците, те почитат много света Богородица. Обаче нека видим католиците. Има ли свети между тях? Има. Тия свети молят ли си на икони? Е, може ли човек, който е грешен, Бог да го чуе и да стават изцеление за мен и да станат те свети? След това, католиците са милиард и половина някъде там, към милиард и половина. Проследете колко са и те. Като погледнем толкова много народ, който почита иконите, ама ние протестираме против иконите. На какво основание не знам. Това, което говори Господ сега, в това, което нали, прочетах, ако вашата праведност надмине праведността на истите и фарисеите, което ви казахме, и ако не станете като децата, няма да влезете в небесното царство. А другата страна е, гледайте да не презрете някои от тия малките, дето не вярват точно като вас. Те не вярват точно като методистите, точно като православните, точно като... Те не вярват. А ние може да ги презрем. И тия малките може да влезе един човек в една православна църква, коленичи там като митъра, слагат се една свещичка, Господи, прости ми на мене грешник. И Господ е това, който, това са Димчови косна, някакво свидетелство, ако не се лъжа или някъде го слушах, един руски свещеник, молят се, постят, молят се и няма резултат. И защо Господи? Защо Господи? И тогава Господ му дава един съд, да види защо. Защото от цялата църква, докато той служи в църквата, само едно детенце се моли и казва, Господи, моля ти се, моят татко е алкохолик, той е пияница, пие майка ми, тормози, моля ти се. И ангела му казва, само тая молитва ще бъде приета. Другите молитви, виж сега тая твоя много, нали, духовната твоя сестра, какво си мисли? Леле, еми аз дали не забравих котлона, нали, печката да гори там, да запала печката и си мисли за печката. Дали котлона не е забравял. Другата си мисли за кокошките, че не ги е нахрани. От третата си мисли за прасета, за четвъртата за не. Ето какво си мислят ти, когато ти четеш Евангелието по време на литургия и искаш да има резултат. Искаш да има резултат. Разбрахте ли? Да. Само това малкото момиченце, а всички те него са го презрели и са казали, а, това дете, баща му е пияница, алкохолик, дали Господ ще го чуе? А Господ точно него ще го чуе. Защо? Защото прилича на митър. И ние сега, от едната почваме да съдим, католиците с такива. Той запава една свещ и какво от това? А ти не знаеш какво има в сърцето на човека. Като е запавил тази свещ, знаеш ли какво е вътре в сърцето? Не знае. Друг носил кръст. Сега, съжалявам, Оля да изслушат благовест велик и на носа да си сложиш кръст, Бог не ме ти чуе. Не се говори така. Некой си носи кърчето и си вярва. Ето аз имам на закото едно кърче, едно момче, алпинист, майка му ме дала това кърче и казала, отида да изкачва Мон Блан. И е паднал оттам и е летел в една пропаст, 60 метра отгоре, паднал е нито крак, нито ръка, нито увреден. И ми даде това кръче на мене. Брат Петър, подарявам ти това кръче. Той, който е на кръчето, ме спаси. Аз вярвам в него. Аз повярвах в него. Кръчето. Сега, имайте предвид, че ние сме пътници християни. Едни сме на княжа, другите на бялата вода, другите на златни пясъци, на златните бутове. Другите при кумата, трети при, да, при щастливите. Четвърти са вече на 2-3 км от
върха. Нали? Пети вече са горе на върха. Ами ти, който си на върха, нали, ти си бил в тяжа. Ти си тръгнал от тяжа. И ти си тръгнал там. Това е целта на тия, да не презираме тия малките. Абе, ако можеш, помогни му, дай му ръка, помогни му да тръгне заедно с тебе. Не да го му отстири, бе. Ха, ти имаш и кори, махи ти. Ти носиш кръстче, какво ще говоря с тебе? Какво като носи кръстче? Какво от това? Това ли е най-страшно? От тук, Ради е прав, че замениха Словото Божие с човешки доктрини, канони, такива. Защото аз съм ви казал това, Мара Вирчева, на Вирчева, баба му. Баба Мара Вирчева. Господи, благодарим ти, че ние протестантите не имаме идоли. Кой ви каза, че не имате? Ма какви идоли имаме, Господи? Вашите идоли са вашите доктрини и устави, с които изопачихте моето слово. Това са вашите доктрини. Да. И всяка църква си има устави. Според нейния устав ти трябва да правиш така, ти трябва да постъпваш така. Не според Словото Божие, а според устави. И аз ви казвам това от един устав на адвентната църква. Един човек е болен, аз отивам пред адвентните пастири и казвам, моля ви се, може ли да се помолим тук е църквата за един човек, болен от рак, за изцелението. А, не, не може вика да си помогне. Защо? Защото ние не знаем дали този човек не е бил враг на адвентното учение. Викам, добре, ако е бил враг на адвентното учение, Исус казва, молете се за враговете си. Айде, ако този човек е враг на... Айде да изпълним това Слово Божие на Исус, да се молим за този враг на адвентното учение. И те казват, един от тех по-мирички е висок, хубав, като пламен, висок мъж. Ама вижте какво сега, това, което казал Исус Христос е много благородно. Много е благородно да се молим за врагове. Но искам да ме разберете, че в нашия устав на адвентната църква има записано да не се молим за врагове на адвентната църква. Е този устав какво прави? Противоречи на Божието Слово. Противоречи на Божието Слово. И тогава казвам, ами елате, вика, другата събота да си поговорим. Викам, том, вашия устав е по-важен от думите на Исус, каква работа има при вас да си говорим. Каква работа има при вас да си говорим. И какво трябва да правим? Божието Слово, това, което е в Евангелието. И затова наред трябва да го четем и да го проповядваме. Пламене, ако имаш нещо да кажеш... Имам много да говоря. Много. Но сега, да не... Съдиме другите, да не обвиняваме другите, защото те вече са се поклонили на тая лъжа. Много народ се е поклонил. Искам да ви кажа, че с Томи Караколев обиколихме селата в Елин-Пелинска там община. Много сестри и братя са болни и то много тежко болни. И от дума на дума питаме ние това правихте, те са от Божия църква, нали? Брат Томи Караколев е пастир на Божия църква на гара Елин-Пелинци. И стигнахме, понеже стане дума за иконите, стигнахме до иконите. И накрая, ами, вие почитате ли иконите? А, как ще почитаме иконите? Брат Еди, кой си дойде тук и каза, иконите е в туалета. Или вие направихте ли? Еми да, забрахме иконите и кандилото и в вашата туалета. И сега са болни целият дом. И вече от този дом, вече ние с Томи вече разбрахме какъв е номера, в който дом отидем. Имахте ли икони? Да, имахме. Дойде, ама оня брат ни каза да ги свърли. Оттам сте болни. Какво е станало? Презрели се този, който е на портрета, той, който е на икона. Той, който е на икона. Презрели сте. Абе, сестро, имаш ли снимки на баща ти и майка ти? Имаме цяла булка. Ще ги фърлиш ли в туалета? А, как ще ги фърла? Как ще ги фърла, вика, в туалета? А, как фърли снимките на Дева Мария или Исус Христос?
Това е страшно куштурство. Така че, може би си мислим, абе Пламен говори трябва такива неважни работи. Много е важно. Трябва да се говори. Защо е важно? Защото тия хора не са се поклонени на Бога. Те са поклонени на този пастир. А този пастир може да е член на партията. Този пастир може да е пратен да създава бъркоти и войни между християните. Ако това, ако един пастир е истински пастир, той ще ви каже: обичайте православните, обичайте католиците, обичайте евангелистите, обичайте себе братя, обичайте си и си помагайте с мир и любов. Той е истинският пастир. Оня, който ви каза, няма да ти дадем Господната песен. Но има и други от Стара Загора, ме питат хората, попълваме, вика, отговаряме на 4 въпроса. Къде работиш? Къде живееш? Колко пари взимаш? Моля? Колко ти е заплатата? Колко ти е, каква заплата получаваш, колко ти е месечният доход? Те ги интересува месечният доход. И казвам, и какво става с месечният доход? Ами който вика не си даде десятъка, няма Господната песен. Може да искаш да идваш на църква, може да слушаш Словото Божие, но няма да участваш в Господната трапеза. Това какво е? Симония! Симония! Симон предложи пари на апостол Павел. И какво каза Петър? Какво каза апостол Петър? Златото ти и ти да се провалите, защото сърцето ви не е право пред Бога. На тия пастири сърцата прави ли са пред Бога? Вие ми кажете. Прави ли са да ги питат колко пари получават и къде работят? И да не им дават Господна, ако не си даде десятък. Ами не са прави. И ще дойдат утре и ще кажат: болни сме, ама какво да правим? Ами какво да правите? Съблазнили сте тия хора. И тия хора, които са казали, нали, няма да попълним такива листове, напуснали са църквата, и отпадат от църквата. И кой ще отговаря? Ами тия пастири ще отговарят. И ще отговарят. Може. На времето брат Петър ми подари една книга, доколко спомням ти ми я подари, отец Арсений. Един светец, чрез когото стават много чудеса и знамения, който бил в лагерите ГУЛАГ. И чрез него се спасяват много хора. Помагат на болни, на слаби, и големи чудеса Бог го употребява. И после се четох една от ученичките на отец Арсений, дъщеря й, разказва случай. От Москва отива някъде в провинцията с влака и на рожден ден е посещение някакво на близки и вечерта да ти изпазиме. Не, аз ще мина на бързо, гарата е близо, обаче се минава през един парк. И тя тръгнала самичка, минава през парка и като излезе един пиян, як младеж, хваща, дърпа я, започва да й къса дрехите и по едно време се спира, поглежда, хваща за гръка и издърпа зад храсти от другата страна. И пак започва да я дърпа, да я къса, обаче пак по едно време се втвърча в храсти и казва, стави обличи се, тя се облекла, изпраща на гарата, купува и билет, качва се с нея, изпраща до Москва, там до жилището и до апартаменти се качва, каза довиждане и изчезва. И след време, той бил вече към военните някакъв чин имал, и в голямата криза сестричката на това момиче била болна, много болна и няма храна. И той разбрал по някакъв начин и почнал да я носи храна. Храна, лекарства, каквото е необходимо. И говорил с майка й и казва, аз съм еди кой си, който на времето я оплаших там в парка, обаче искам да я видя и да си извиня. Обаче момичето, не е в никакъв, той въобще да не го видя, да не си спомня. Да... Обаче минало се време, той много им помагал. И най-накрая трябва да е добре, айде, майки си е настояла, айде, един път ще го видя. И се виждат. И той каза, много съжалявам, че тогава така се получи, искам да се извиня. Още един път бях пиян, не бях на себе си.
но да ти кажа какво ми се случи, когато започнах да ти дърпам 2000. Да те, исках да те насилвам, една жена в бяло се появи отзад. Аз се оплаших и издърпахте за другата, за другите храсти. Обаче след малко пак тази жена се появява. Два пъти или три пъти му се появява. И той каза, аз много се оплаших. Обаче сега като гледам иконата на стената, тази жена е същата, която ми се яви. И той повярвал и се променял. Значи това момиче се моля много на Света Богородица. Какво е направила Света Богородица? Тя не спасява душите, както Исус Христос. Но е просто се явила. Просто се явила. Какво е направила? Но голяма работа е станала. Нали? Спасила това момиче, този младеж повярва. И така натам, и така натам. И много са нещата, които... Спомням си брат Петър разказва един път. В Русия, като ходил, първо на сън ми каза, доколкото си спомням, каза, че на сън му се явил Света Богородица. Виждал е на сън. И като бил в Русия, не знам в коя изложба, видял една икона и вика, тази икона поразително приличи на това отсъня ми. И аз си мисля, възможно е някой художник, много вярваш, който е почитател на Света Богородица, да е видял нещо, да е направил, да не е рисул. Защо? Защо? А па и да не си приличи иконата толкова. Нали е все пак нареча на Света Богородица. Ние споменаваме светиите с добро. В нашите църкви, протестантските църкви, има повечето един кръст отпред и това е. Значи, ако се обърнеш към кръста, може да се молиш. Ако се обърнеш към сената, може да се молиш. Но ако се обърнеш към иконата и кажеш Господи Исус Христе, не може. Ако носиш кръстче, не може. И аз много път съм казвал, наши църкви се пълни с невярващи. Жена ми, защо така говориш? Добре, писано в Словото. Ако имаш вяра, колкото си напово зърно, и кажеш на този хълм или на тази смъкиня, хвърли се по-ред, ще се хвърли. Кой от нас може да го направи това? Никой. Значи вярата ни е по-малко от сина полувозърно. Ако е по-малко от най-малкото сина полувозърно, значи кое? Прах в очите. Ние не сме достатъчно вярващи. Нашата вяра куца. Ние искаме да вярваме. Ние приемем, че Господ Исус Христос ни спасява, че Бог е любов. Приеме, обаче ние му се доверяваме. Сега, дъщеря ми, много пъти, какво ще правя, не знам волята Божия, не знам аз, просто сега трябва да избирам това или това. И аз си казвам, виж какво, имаш ли мир в сърцето? Имаш ли мир? Значи Бог, когато действа, той ти дава да имаш мир. Не може да загубиш. Имаш ли спокоен сън? Имаш ли радост? Ето Божието присъствие. Ето ти Божия отговор. Защо се чудиш? Митко и Еммануел. Митко и предава там да ходят по Страсбург. Те са в Страсбург. Да останат в Европейския съюз за такова. Обаче тя няма спокойствие. Не мога да спи, не мога да спи. Викам, а безпокоен бе. Сега. Жена ми каза да не казвам, ама аз ще го кажа. Ама то се записа. Тя няма тук, ние няма да казвам. Не, записа ли? За Миглена Кунева. Той е шофьор на Миглена Кунева. И сега, за да остане той шофьор, навива жена си да напусне директорско място с голяма заплата и тя е с две висши образования, да си напусне тя такова, да остане той да си запази място. И викам, Боже, да няма някакво чародейство, да няма тук нещо направено. Как може да... Не мога да разсъждават, бе, тези хора правят такива неща, които... Но ви казвам това, за да се молите за тях. Защото ще стане това, което Бог е решил. И пак, и на жена ми казвам, и на останалите. Ей, ще стане нещо без знанието на Бога? Не. Ми тогава, защо се притесняваш? Наши притеснения са. Какви? Дали ще стане това, което ти си намислил? И молитвите ни са такива. Господи, направи еди какво си, ама така го направи. Точно така, чрез този човек, чрез това, чрез така да стане, иначе да стане. Е,
и после нямаме спокойствие. Дали Бог ще направи това, което ти си му казал, което ти искаш, както ти искаш, в момента, в който... А Бог много често прави обратното. Обратното! Защо? За да види твоето смирение, да види твоето послушание, да види как ще реагираш ти. Ще благодариш ли на Бога? Защото всяко добро слиза от Отца на висините. Не може нищо да стане без Него. Ние искаме да вършим добро, но ето пише. Вижте какво пише тук. Защото, казва в Римляни 7 глава, 15 стих, апостолът Павел. Защото не знае какво правя, понеже не върша това, което искам, но това, което мраза, не го върша. Обаче, ако върша това, което не искам, съгласен се с закона, че е добър. Защото знае, че в мене сиреш плътта ми, не живее доброто, понеже желание за добро имам, но не и сили да го върша. Ние всички се стремиме към доброто, искаме да вършим доброто, мислиме, че правим добро. И много пъти викам, жена, ама извинявай, аз искам добро да направя, а и си за обратното. Защо така толкова жеш? Оцени това, че искам да направя добро. При нас е също малко проблематично взаимоотношенията, но това са по други цитати, ако след малко, ако оставя време, ще говори за тях. Че нечистите духове живеят по хората и нечистият дух, като излезе от човека си, вика, що не се върна в дома си? Той е в човека. Отива и намира 7 по-зли от него. И с тия се, и се връщат и намират този дом после прасен и живеят в този дом. И вече стават 8. На друго место, Исус Христос, нали, като изгони от гадаринеца един легион. Те колко са? 3-5-600 колко са? Един легион. От 2 до 6 хиляди. Оле-ле! И направете сметка, това е просто човек не може с нашия ум ограничен, ние не можем да си представим такава бройка да живее в един човек. И те ходят по хората, и където отиваш Исус Христос, ги гонеше, освобождаваше, болеше духове. Смъмра треската в тъща на Петър. И те реагираха и казаха, ама Боже сине, защо си дошъл без време да ни мъчиш? Значи, на тех им е дал Бог определено време. И Исус Христос, и те за това имаха претенции към Исус Христос. Освен това казаха и нещо много интересно. Не ни изгонен от тази страна, да не е в друга страна. И аз тук се чудя, тук пък защо? И после, като се замислих, си казвам, защо да не е в друга страна? Ами, един друг цитат. Когато ангела дойде при Даниил, вика, Бог ти отговори, обаче княза на персийското царство ми се съпротивява 21 ден. Това не е човек. Как ще се съпротивяваш 21 дена на ангел? Това са демонични неща и тия демони, нали? Бог им е дал право и да живеят по хората. Защо стават скандали, проблеми в домовете ни, помежду ни, в църквите ни, борби, в правителството? Защо депутатите взимат решения противни на българския народ? Защо се взимат такива решения? Защо стават войни и много проблеми? И най-вече войни в домовете ни. Но понякога казвам, Господи, тия войни не само че са в домовете, те са в самите нас. Много пъти човек избира и прави неща, които не трябва да направи и после съжалява. Борбите са в самите нас. Ето какво казва. Защото понеже не върша това, което искам, но това, което мраза, не го върша. Ама чакай, Бог ти дал свободна воля. Къде е тази свободна воля? Ние свободни ли сме в действителност? Майче, въобще не сме. Въобще не сме, защото на каквото се
подадеш на това и роб ставаш. А ние сме толкова слаби, подаваме се на това, на онова, ние сме роби на много неща и не си даваме сметка. После се замислих и викам, Боже, какво ще рече свобода в Бога, да бъдеш свободен, да имаш тази свободна воля, тази свобода, която Бог ти дава. Какво ще рече това? И си отговарям. Свободна воля за човека е при две алтернативи. Добро и зло за теб и за дума ти. Да избереш доброто. Ако избираш злото, ти не си свободен. Ти не си свободен. Бог да ни помогне. И такива те ми пишат, че сме роби и че не си даваме сметка за какво става въпрос. Така. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не аз го върша, но грехът, който е в мене. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам на Божия закон. Всички право, много добре, обаче, но в телесите си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми. Окаян аз човек, кой ще ми избави от тялото на тази смърт? Тук едва ли не се стига до едно отчаяние. Ако не е, Спасител Исус Христос. Благодаря Богу, има избавление чрез Исус Христа, нашия Господ. И тъй, сам аз с ума си слугувам на Божия закон, а с плата на греха. Така че, човек, колко ти да се въздържа, с дела не може да се оправдае. Малко ли, много, тук си се отцапал, там си изпусна на една дума. Абе, много хитър лукавя, бе. Абе, не знам, бе, една дума, като кажа вкъщи и вече въпрос за спор, за скар. Абе, чакай, бе, нищо не се направи, бе, искай добро. И ето врага как се намесва. Така, защото тези, които се плъцки, купнеят за плъцкото, тук вече на 8 глава минах, 5 стих, а тези, които са духовни, за духовното. Сега проче, няма никакво съжение за тези, които са в Христа, които ходят не по плът, но по дух. Защо? Плътта има други цитати, желая противното на духа. И двете се борят едно против друго, за да не може човек да върши това, което иска. Виж какво беше. Искаш, ама не става. Правиш всичко възможно, получава се обратно. Леле Боже, какво става? Ако не е Бог, така. Защото по-надолу седми си, копнежът на плътта е враждебен на Бога, понеже не се покорява на Божия закон. Нито пък може. Е, тук е много сериозно. Плътта и да иска не може. Каквото и да правиш, плътта не може да се покори на Божия закон. Тези, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Е, затова не можем да угодим. Ние сме много, много плътски хора. Много сме плътски. По плътта разсъждават. Дори молитвите ни са такива, аз ви казах преди малко. Боже, направи така. Той ми пречи. Остани го. Тук не знам какво. Дай това, дай онова. Ние нарешаме. Той си има план, той знае какво ни трябва, той знае, познава ни много повече, отколкото ние самите се познаваме. Така че Бог всичко съдейства за доброто на онези, които любят Бога, които любят Господа. Какво ще рече? Каквото и да ти се случи, благодари на Бога. Благодари! Бог ще го промени. Дори да реши в момента да те изпита, като ти даде обратното на това, за което си се помолил, той пак е способен да обърне злото в добро. Ай, аз съветвам. Побежайте злото с добро. Не отвръщи на злото с зло, но побежайте злото с добро. Как? Ами моли се. Моли се, принца на мира да дойде в сърцето ти. Защо нямаме мир? Със принца на мира. Къде е любовта ни? Защото Бог не е в сърцата ни. Всичко става, всичко идва от Бога. Когато Бог дава, дава. Гледах пак Илия Милан в разни други предания. Когато Бог реши, Той дава.
дава със щедра ръка. Обаче някъде, където задържа, задържа. И брат Петър казва, ето, те скъсили коите, абе, чакай, бе. Но лошото е, че много заблуди има между нас. Ти писа нещо за заблудите, ще взема и аз да извада една проповед. Заблудите са много, много са просто. Но не е само това проблема. Така. Защото ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате телесните части, ще живеете. Това е в Римляни 8 глава, 13 стих. Пак ще повторя, ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате телесните части, ще живеете. Ние много се облягаме на неща, които виждаме, на видимия свят. Но видимия е времен, а вече е невидим. Ето тук ние много се заблуждаваме, защото сме хора плътски. И продължавам 14 стих. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Кои се управляват от Бог? Които живеят по дух. Типо някой да живее по дух, всички по някакъв начин правят своето си. Защото не сте прели дух на робство, както казахме преди малко, че сме роби, избираме много пъти неща, които не трябва. Не сте прели дух на робството да бъдете пак на страх, но прели сте дух на усиновление, чрез който викаме Аба Отче. Така. Понеже смятам, 18 стих, че сегашните времени страдания не заслужават да се сравнят със славата, която има да се открие към нас. Ние не знаем какво Бог е приготвил, нито можем да си представим, но ето, 19. Създанието усърдно очаква и ожида откриването ни като Божи чеда. Защо? 20 стих. Понеже създанието беше подчинено на немощ, не своеволно, а чрез този, който го подчини. Значи, тия немощи, които идват в нас, не са случайни. Цялото създание е подчинено на немощ. Защо? За да не се развива толкова много греха, защото човека се разбунтува. Още Адам и Ева не се довериха на Бога, а се довериха на врага. На врага. И много хора се отклоняват. С надежда, че самото създание ще се освободи от робството на тението и ще премине в слава на самата свобода на Божите чада. Значи, очаква се и самото създание да прояви усилия и да се освободи от това робство. 22 стих, понеже знаем, че цялото създание съвъкупно въздиша и се мъчи до сега. Ето защо всички хора, много хората, заблудени, болни, отеготени, пъшкащи, охащи, страдащи, куцащи, цялото, знаем, че цялото създание съвъкупно въздиша и се мъчи до сега. И не е само това, то, но и ние, които имаме духа в начатък. И сами ние въздишаме в себе си и очакваме осиновяването си, т.е. изкуплението на нашето тяло. Защото с тази надежда ние се спасяваме. Така също духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва. Но самият дух ходатайства в наши неизговорими страдания. Това е стенание. Това е Святият Божи дух. Той ни помага. С брат Петър говорихме преди известно време, но аз понеже не дума редовно, сега ще му припомня. Тази имам една идея и той я одобри. Кога ще започнем да я прилагаме, не знам. Да отделиме, да кажем 10-15 минути, се молим на език. Да може, Святият, ние не разбираме, но духът ходатайства. И духът, и този дух ни прави връзка с Бога. И тези молитви, които трябва да ги направим, не човешки, не по-човешки, а по дух. Святия Дух ни помага в тези неизговорими, как беше, стенания.
Така. Повтарям, така също Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайства в наши неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Но знаем, че всичко се действа за доброто на онези, които любят Бога. Това го казахме. Тук споменаваме за светиите. Той ходатайства за светиите по Божията воля. В нашите църкви пак ще се върна. Много от пастирите казват, ние сме светиите. Обаче, пак и тук пише една тема, в която засягам тия неща. В Коринтините, към още една църква беше, когато пише апостол и се обръща към го и казва, до избраните да бъдат светини. Не сме избрани. Мнозина са призвани, но малцина ще се спасят. Ние не сме от тия светии, които... Светия е този, който живее свят живот, който живее по дух. Ние сме хора плътски, как ще се... Всеки човек, както брат Петър казва, пита ги там ангела, ти за къде си? Всеки като се замисли, знае, че той не е светия. Че той е за надясно. Бог да ни прости, а по милост сме за надясно. По милост, по милост и само когато Бог избере. И това се малцина. Малък остатък, пише, ако и да са като морския пясък. Признайте, малцина от тях ще се избавя. Остатък от тях. Да не си мислим, че айде е готово, ние сме вярващи, ние сме спасени, ние вече сме с Бога, ние сме подсигурени. Не е така. Не е така. Пак ви казвам, нашата вяра е много слаба. Нашата свободна воля не е свободна. Това е моето мнение. И словото го показва. И пише и такива теми, ще ви изнеса по-нататък. Като... Господ да ни помогне. Значи да избираме това, което е добро за нас, това е свободата. Това е свободата в Бога. И това е свободна воля. Но, както ви казвам, нечистия дух обикаля, извонен ние нечист дух, обикаля сухи и безводни места и си каже, що не се върна в дома си? Аз си, Боже, ма къде е дома му? Къде живеят? Ние си представяме, те живеят под земята, те живеят в Ада, където нямаме си представа за какво става въпрос. Ама явно, че живеят по хората. Затова Исус Христос и апостолите гонеха масово. С една дума, пише, изгони всички демони, изцели всички тим. С една дума, това е Исус Христос. А когато апостол Петър минаваше, изкараха болните, та да може поне сянката им да ги докосне. Вижте какво става. След Исуса Христа, където нахрани там 4000 бежинки децата и както брат Петър вика, те са имали много жени и деца и може би са били с тях 20 000. Тако, ние не можем да се представим такова множество. И вървяха след Исуса. Защо? Заради чудесата и знамената. Заради хляба и той ги нахрани и те искаха вече и цар да го направят. Но той се оттегли от там. И така, Бог да ни помогне да не бъдем толкова плътски. Много сме плътски. Много сме затъмнени сме. Аз ви казвам. Много хора се чуват. Добре, ама аз не знам сега Божията воля, дали това да направя. Имаш ли мир? Ако можеш, едно време брат Цавата да казва. Аз се моля и казвам, Господи, да отида ли днеска за пенсията? И Бог му каза, не. Примерно за кия неща. И Бог му каза, не. И той каза, верно, защото е добре, че не излезах. Имаше една гледица, една поледица, пирогов се напълни с чупени крака. Аз отидох след два дея, нямаше такова нещо. Значи, хубаво е, който може да се допитва до Бога, да се допитва. Ако не, ето ви отговора. И искам да го кажа и на моята дъщеря. Абе, имаш ли мир? Нямаш. И като нямаш, къде е стъгнал?
Къде си тръгнал срещу Бога, срещу ръжея рита ли си? Спиш ли спокойно? Запазваш ли любовта в семейство? И усещаш ли, че Бог те, че е с теб? То се усеща. То се усеща. Моли се да имаш мир, да имаш спокоен сън. Ако война има в тебе, значи трябва да се молиш, докато усетиш Божия мир. Много пъти хората питат, ама братко, как да се молим, сега ще мина на друго такова, как да се молим, колко да се молим. Абе, като застанеш на молитва, не определи, моли се, изпей песничка, пребъдвай, моли се на език. Най-добре е, като се молиш и повече на език, който може на език, да се молим и повече на език. Моли се, докато усетиш Божия мир. Като усетиш Божия мир и той отнеме от тебе теготата и проблема ти е ступен, чул е Бог молитвата ти и проблема ти е да моли се, докато усетиш Божия мир, Божия присъствие. Ето това е беседно. А от кога да започваме да се молим 10-15 минути на език, брат Петре, ти ще кажеш. Това беше идеята, ти понеже каза добре, хубаво е. Хубаво е това. Това е хубаво, защото Бог може да издигне някой да превежда или някой да пророкува. Бог, когато го търси, който търсиш, той ще намери. Искайте и ще ви се даде, чукайте и ще ви се отвори, търсете и ще намерите. Ако поискаш от баща си хляб, няма да ти даде камък. Трябва, трябва да има тълкователно вече и може. Иначе ще влезе един пирон човек, ще кажа, там се събират едни луди. Нема да ви говорим на език и нема тълкователно. Ти се засили някъде, добре. Просто извинявам. Добре, ми поне да е малко 5 минути, ако не даде болтка толкова, ще мъкнем. Ако нема, тълкователно църквата такива да мълчат и да си говорят на себе си. Какво значи на себе си? Ти можеш църквата да стои и си говориш на език. Ама не да издигаш глас, а не може, трябва да следваме словото. Има ли тълковател между вас? От вас има ли някой да му се дава тълкование на езици? Ами няма. Щом няма, какво трябва да правим, какво казва апостол? Молчиме. После Светия Дух, може ли да кажем на Светия Дух, дай ми сега да говоря аз на език? Може ли ние да му кажем? А не той, когато си е решил. А когато той каже? Сега не. Дал ми си, ти си ги записал там в компютъра. Аз съм го записал, защото не ти ме разбрал. Кирил Сидеров предлага да се молим поне 15 минути на език, които говорят на език. Обаче, аз ви казвам, може, ако има тълковател. Аз съм присъствал от такова, такова събрали. Помниш ли, Кина, сестра Кина, и не помни. Тя може би идваш у вас, тя беше у вас. Имаше няколко брати и сестри, които имат дар тълкуване. Затова апостол Павел казва, който говори език, да се моли за дар тълкуване. Защото хиляди хора, сега съм неверен, че на Бачо Кирова човек, който за толкова. А говорят езици. И апостол Павел казва, няма ли като влезе един външен човек да каже, тия тук са луди, те не са добре. А когато се изговори тълкование, тогава това е съвсем друго нещо. Нали, да. Ти знаеш на Петю майка му, говори на език, обаче ти на тълкова. И казва, говори на някакъв несъществуващ език, мъртъв език, който го знаят само равини. И в събранието присъства равина, тук от синагогата. Той отива при нея, пита, къде знаеш този език, къде си го учил, не го знам. Следва, той идва още един път. Другия път пък някаква сестра пее на някакъв език и пак нали, кина тълкове и тя бе, къде знаеш тази песен? Къде си научила тази песен? Ами не я знам. Ами дава ми се отчатен. И тогава този човек се заинтересува. Когато нещата се ръководят от
Святия Дух. Ама Бог ги ръходи, Бог знае, че там е дошъл един равин. Нали? Той равин завина за Израел и предизвика оправдателен процес, за да се оправдае Исус Христос, че не е виновен. И пак от 11 такива прависти от целия свят се е събрал, един е гласувал, че Исус е виновен. Защото се прави на Божия Син. Както и да е това, но ние ще си говориме, аз съм съгласен и с Кирил Сидеров, че трябва, но трябва да се практикува дарбите. Но трябва според как записаното слово. Не може, иначе стават бъркоти. И съм, пък и на такива бъркоти съм свидетел. Говорят езици и си тълкуват това, какво си иска. И аз като се моля, Господи, ако този тълкувател не е от Тебе, да не може да каже нищо. Бронирай ме нищо да не може да каже. И той говори, говори, тълкува, говори, не тълкува, дойде до Петър Велев и спре и мълкна. Мълчи, мълчи, мълчи. Те го питат, а не бе брат, какво става? За Петър Велев не мога да кажа нищо. Защо? Ами, защото го виждам брониран като танк. Вижда го брониран. Той има ли дарба да говори език? Има. А, има ли дарба да тълкува? Има. От Бога ли? От Бога ли е, когато аз казвам, ако не е от Тебе, да ме бронираме, да не може да кажа една дума. Не може, не е от Него. От кого е? От ума си. Той предполага, това брат е такъв и си говори, и си тълкува, и така са зинали хората и го гледат. Бог да го прости, той не е между живите. Брат Петко се казва, ще тълкувате. За Петър Велев не мога да кажа нищо. Същото е с този свещеник е там. Кажете го да е от Буторет. И той казва, нали, какво Бог мисли за тебе. Дето работеше, дето в... Дето имаше вестникарски... Вестникарска будка и... Петко ли? Да. А, да, да, продаваше вестник. И то в градската градина беше. Е, не го знам къде. Да, там е... Брат Петре. И този... свещеник. И той пък има дарба директно говори с Бог Отец. Искаш ли, брат Петър, да знаеш какво мисли Господ за тебе? Да, искам. Дай си десната ръка. А, това е сръкостискането. Сръкостискането и ще познае от десната какво Бог говори. И се извързаха сестрите, сестрите особено, милите ми сестри тук, да ходят в Ботонет, той да им говори какво Бог мисли за теб. И Господ го допусна, нали? И аз се помолих, когато си подарах ръката. Господи, ако духът, който е в този свещеник, е Святия Дух, говори, защото слугата ти служи. Ако е лъжлив, Дух да млъкне и да не може да каже една дума. И стоим и чакам, и стоим и чакам, и стоим и чакам, и по едно време той мълчи. И побъдият. Аре бе, Христо, какво става? Ами не мога да кажа нито една дума. Защо? Защо той се е помолил. Има ли в този човек дух? Има. Има. От Бога ли? Не. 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 Той е свещеник. Сега, по дух. Знае ли той, че аз съм се помолил? Дявола знае, че съм. Знае. Знае, обаче Господ му е казал, млък. Ще мълчиш и за него няма да кажеш нищо. Разбрахте ли ми за това? Това предложение на Кирил Сидеров, аз съм му казал, ама вие не сте ме разбрали. Аз съм му казал сигурно от Авон. Добре, казва апостол Павел, да се молиш с ума си, да се молиш и с духа духа. Обаче в църквата, ако нема, ако в църквата, не може всички да говорят на един пламен. Да говорят двама или трима. И то последователно не може... Афона, не тримата наведнъж. Един по един да говорят. Сега въпрос. Втори, трети. И тогава, ако има тълкувата... А, ще додели Бог тълкувание преди да си говорят езици. Аз за това предавам. Ако ще 5 минути иде, но то опитаме. Брат, мали ли ти сега? Да. Вилце, където посещавам църква. Да.
Тя е апостолска евангелска десетна църква. Виж как са го направили хората. Да речем, църквата почва, като наши събрания, да речем, почват от 6 хора. Колко почваме? 6 часа да речем. Хората, които искат да се молят на езици, отиват от 5 часа. Моли се до 6 часа. Да. И когато почне събранието, когато почне църквата, моли се един час. Да, моли се. Тогава ние започваме. И почва вече, когато се почва събранието, такива работи ги няма. Разбираш, отделили се и там, да речем, църквата почва. 8 часа се тогава. Попитах, ще даде ли Бог тълкование преди говоря на езици? Ама той ти говори, моли се един час на език и Бог може да ти даде. Ама може Бог, Пламене. Моли а за това мисля, ще да е 5 минути, ама да започне Бог. Ама няма 5 минути, като няма тълкование, спираме. Добре, айде говори 5 минути. Ние се чакаме за тълкувател. Друго нещо. За тия, които познавате и които гледах по християнска телевизия брат Благовест и няколко пъти излежа една, която леко скриви очите. Тя е ходила 5 пъти на в небето в тръбната зала, нали? Така, да. И вика, не може ли Бог да изцели? И тогава всички ще повярваме. И сега казват, че тя е имала тарба, като види човека да му каже от какво е болен. И като ходи тарба в църквата и казват от какво е болен. И аз се седих, имаше един такъв случай. Пътувам от Франция на сам с автобуса и един брат от Сливи, мисля, че беше, и каза: братко, карате, виждам, че тук говориш за Бога, искам, че ми дойдеш на гости, в наша църква има една жена, жена ли каза, която ще ти каже всичко. Викам, какво ще ми каже? Ще каже, от какво си болен. Викам, не искам. Ебе, не искаш ли да знаеш? Викам, не искам да знам от какво съм болен. Искам да съм здрав. Сега принесете си апостолите, отидат и казват, ти си болен от това, ти си болен от това. И ай, не, те си молят и Бог ги оздравяваш. Ето, това искам, това искам. И това, не знам как да му се обадя на Благовест по телефона и да му кажа, това не е така, което го правите. Не е от Бога това. Ти си болен от това, ти си болен от добре. Нека да ти отговоря. Аз искам отговор. Ти си отважен там. Ами ти си обади, ама нема. На мен ми даваха телефона на брат Илия Миланов. Илия Миланов искал непременно да му се обадиш. И аз му се обаждам няколко пъти. Тига се с слушалката и като се види кой се случава. Петър Велев съм, Штрак. Ей, какво да правя? А иска, ама дали иска той? Не е вярно. Ели ми дал, ели са му казали, ели некой му е казал, ели некой му е казал. Ако иска, аз имам телефона, има го и на нашите предавани да се обади. Нали, нямам нищо против, нямам проблем. Но може нещо да съм казал, нещо да съм го обидил, съм го наскърбил. Но какво? Казвам това, което е. Не може, Благовест Белев казва на Илия Милан. Брат Илия, пусни една брада, бе. Пусни брада, вика да те канонизираме за светия. Така ли ги канонизират хората? Бе, тия тук така ли са канонизирани, ми, брат Тодор? Пусне брада и хоп, стане светия. Така ли ги канонизират? На това съм се възмутил. Пусни брада и хоп, ще стане светия. Не става така. Тия там е, дето са свети, те са, ни са горени на клада, други са убити с мен, други не знам как. С живота си, с смъртта си са доказали, че са верни на Господ Исус Христос. Амин. А такива, защото ги чуваме, нали го чухте това, шумопли. Тия старци там, те не са светиите. Старците не са свети. Кои са свети? Ние сме светиите, дете сме пълни с грехове. Така че може да съм го казал. То призваните да бъдат свети и пише. То призваните. Ще го видите във. Да. Видите ли да ти в нощен номер с това? Светия апостол Павел е наясно, че тия са били призвани. Някой от тук да може да е наясно кои са призвани? Да стане и да каже. Да стане и да каже. Да. Да го чуеме.
Но на него можем да му имаме пълно доверие, че е набил наясно. Пак не вярвам всички да са били. Всички корени. Кой го е казал? Ама той пише до призвани, те, които не са призвани. Това не значи, че всички ние сме призвани. Ние сме поканени. Поканени. Всички сме призвани, бе. Поговори се. Ама избрани. А малци не са избрани. Да, да, така е, така е, така е. Да. Всички сме призвани. Всички сме избрани. Малци не ще успим до края. Има избрани, които Бог е избрал да ги... Апостол Павел е избран. Друго е избран, друго е избран. Бог го е избрал и избран го е подгонен и затова го е призвал, той го е призвал. Та това искаше да каже, призваните, те не са свети, а са призвани. Призвани. Плавене, вися, ти кажа. Тук този народ е свикнал с един такъв ред. Ти сега идваш и казва, Петър каза, 15 минути се говорим на език. Не, аз ти предложих и ти... Ти предлагах, може, да. Но аз ти казвам, трябва да се съобразявам. Опитай на друго место, иди при... Да, не бе, не бе. Твоя там приятел, нали, как беше? Ятански. Ятански и му предложи 15 минути да говорят на език. Той много да не чу тия работи. Е, той не говори ли? Не знам, ще го питам. Ели Бате Петю. Бате Петю, съберете се там, 15 минути всички да говорят на език. Не го приемаме. Може в домаша група някъде някой човек. А ти си бил свидетел в дружба, там ромките, всичките тръгваха да говорят на език, десетина души говорят, няма тълковател. Няма тълковател, няма нищо. И си говорят само геротия. На висок глас. И всички са големи свети. Ама това е много нещо. Не, вижте сега, да не ме разберете криво. Езика е даден от Бога. Има език. Аз говоря. И ето къде Димчо, да ви кажа. На два пъти Димчо беше много зле. Ма много. Единия път беше преди Димитър. И падна и каза, умирам. Умирам и аз се моля, гомя. Духове, моля се, Господи, моля ти се. И изведнъж, без моята воля, чувате ли? Слушай, без моята воля. От устата ми излиза едно изречение на някакъв, не знам какъв език бе. Един чу скочи и каза, свободен си. Още един път, къде беше? Втори път. Вторият път долу пред вас. Пред нас. Той ме закарва и вика, умирам. И аз се моля, викам, моля се, нали, моля ти се, Господи, полагам на тебе. Нищо не става. По едно време усетих едно присъствие от тясната ми страна, е тук. Тук като огън мина през мене и от устата ми излезнаха няколко думи на чуш език, той ви като свободен. Е това е, когато Господ ги ръководи. А не сега ние може да си говорим на език, хиляда думи да изговорим и сега, нали, той се е съблазнил от този Куршово, но той говори на език. Говори на език, меч, що звънти, кивал, що трънка. Говори на език и говори измислици и клевети. Тези работи, те не могат този език да излиза светена вода и отровна вода. Не може от един. Какво става тогава? Става това, което казва апостол Павел. Меч, що звънти, кивал, що трънка. Ще си говори меч, що звънти човек и кивал, що трънка. Ако той няма Божията любов в себе си. Той се е скарал с жена си, скарал се с мъжа си, скарал се с децата си и почва да говори тези. Вие не сте в мир. Вие не сте в мир с Бога. Господ го няма да. Няма го. Дали? Защото така го правят някои право. Скарат се, взе и почва да говори срещу жената. Е това Святия Дух ли? Святия Дух ли срещу жена? Това не е Святия Дух. Тая дарба е дадена. Ние не я отвърлим. Приемаме. Трябва да я употребяваме законно. Ако дойде тук тълковател, да тълкува. Обаче има и такива тълкователи, които казват. Брат Петър трябва да говори против католиците. Святия Дух му казал, че брат Петър трябва да говори против католиците. Некой тълковател там от Ботевград.
И ми пишат писмо, тук аз трябва да проповядам против католиците. И аз им писах. И го казах от Амбон. Никакъв святи тук не е и никакъв тълковател, той е фалшив. И се оказа, че това е некъв един биш партиен секретар от Плевен. Знаеш, помните ли? Да, а, така. Това биш партиен секретар от Плевен, Бог му казал, Петър, он е да говори против католиците. Какво да говоря против католиците? Той номер ми е минавал. Гайдарски, Стефан Гайдарски, дойде, предлага ми пари, заплата, да отида в Канада, в Америка и да проповядва. Какво да проповядва? Против католиците. А, против католиците. Къде го Стефан Гайдар? Умре. Ето, отиди си. Той е по-млад от мен, отиди. Тръгнал е да проповядва против католиците. Какво е това? Кой е това дух, където ни кара да говорим против католици? Тя ги кара да говорят католиците против православни, православните против протестанти, който е духа на Антихриста, раздели и водей. И ние няма да се хващаме на такива. Трябва да сме много внимателни с тия дарби и с виденията и с откровенията и така нататък. Нали? Но ето аз ви го казвам тук в Божия храм, го говоря и той ще го потвърди дали е вярно. Умирам. Задушавам се, умирам. Но това не става по мой, нали, по моя воля. Решение. Аз ви казвам, е тук мина като огън през мене. От дясната ми страна и краката ми изтъпнаха и от устата ми излезе едно изречение и той вика свобода. Свободата. Разбрах се, това дойде от заповед на ангела или на Святия Дух, изговори тия думи. И аз ги изговорих. Какво съм изговорил, не знам. Нито първи път, нито втори път. Нито знам тълкуването, нито знам значението на думи. Ако някой ги е слушал, може да ги изтълкува, но не може. Защото аз имах квартиранти, мексиканци и брат Сецо го познавате, нали? Брат Сецо говореше много хубаво, той никога не е учил испански език. Но говореше на испански, на език на испански. И говореше като испанец. Брат Сечо. И аз го извиках, понеже те са мексиканци, знаят. Говори на език и той почна да говори, те казват. Питам сега, това не е превод. Да. Но да разбереме дали има нещо в тия думи, които той говори. И те казват. Всичките думи, които той говори, са на испански език. И са свързани с вярата, с Бога, с Исус, нали, с Триединия Бог. Но няма връзка между тях. Няма връзка между тях. Какво означава? Кодиран език. Той език е кодиран. Той не е за да го знаят хората. Да не го разбират. Това може да стане, ако Бог беше го пратил него, да почне да говори на испански и тогава Святия Дух да му разкрие на Андрес кирливите ризи, нали, и той да се покае, това е съвсем друго. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Да. Когато ние говориме, нищо не става. Така, когато ние ръководиме нещо, когато Святия Дух ръководи нещата, тогава, защото аз съм свидетел, както на това, аз съм свидетел на този равина, дето кабина за Израел. Аз съм свидетел. И тая киня я познавах. В един дом една жена, Мария Крепс, не знам дали си чувате. Доктор Лонг, Мария Крепс. Беше такава мила душа, такава гостоприема, винаги усмихната, слънчева християнка. И тя цял живот се моли да проговори на език и не проговори и си умре без да говори. Но беше гостоприемна. В нейния дом се събирахме, там на такава молитвена група. И един ден, както бехме се събрали така на молитва, нали, Божия Дух изпълни сестра Кина. И тя заговори, и изведнъж заговори и каза, Петър и Цветко, Цветко, Петър и Цветко, ако не се оплашите от комунистите, ще проповядвате до дълбока старост.
Ако се оплашите, ще умрете. Чувате ли какво говори Святия Дух? Да. Не говори Святия Дух, вие сте ми най-добрите, Ако не се оплашите от комуните, ще проповядвате Евангелието до дълбока старост. Ако се оплашите, ще умрете. И двамата. Ако не се оплашите, ще ви удълса живота като на Халеб и Исус Навин. Исус Навин. И знаете ли какво стана? 84-та година дойдеха две джипки, една цивилни полицаи, една такива униформени милиционери тогава. И брат Цецо от църквата право в входа, един там вход. Брат Цецо, какво правиш тук, бе? Аз вече няма да идвам. Защо, бе? Имам си съображение. Ама не бой се, бе, какво да ни, какво ще ни прави, бе? Ти убийц ли? Ние убийц ли сме? Какви сме? Какво се плавиш? Ама да ни пратят от затвора. Е, ви затвора живеят хора. Некой убие човек, осъдан го на 10 години, той работи в Кремиковци, изработи си за 7-8 години, помилват го, пуснат го, живее. Ние не сме убили човек, бе, че и да ни осъдат по това. Не бой се. Не, аз няма да идвам. Какво станат, брат се? Оплаша. Умря ли? Умря. Разбирате ли какво става? А? Кога почина той? Еми много скоро след като се оплаши и каза, няма да хода вече на църква. Нема да идвам. Нема да идвам. Защо бе, братце? Имам си съображение. Страх. Ето пред Бога ви говоря. Това са думите му. Имам си съображение. Сега по-късно научи, че сестра му работила в Държавна сигурност и чрез нея той научил, че ще арестуват братята Количеми, че ще ни пратят и мен и него в затвора и е решил, че си има съображения. От Бога ли беше това? От Бога беше. Защо? Защото се изпълни. Ето аз карам 87 и 6 месеца. Карам 88 година и съм тук на Амбона. Той ще отиде преди 20-30 години. Не знам колко години. Защото се оплаши. Защото се оплаши. Бог като каже нещо, не бой се. Нещо иска да допълна само това. Седете само това, за да не съблазним някого. Да не прекъснем някого. Сега Пламен, аз не те прекъснах, нали? Не. Не съм те прекъснал, съм ти казал. Дядо, няма да говориш. Защото точно това правеха фарисеите. Те запрещаваха на апостолите. Те не искаха Исус да говори, не искаха да го слушат. И оние, които и на мене ми запрещават, какво правят? Какво правите? Нали? Аз съм един от най-маличките. Проповедник. Обаче не го запрещавай. Не им запрещавай. Оставете ги да проповядват. Сега всеки се отговаря какво проповядват. Я няма да водим война сега срещу православни, католици, протестанти. Щом вярва, че Исус е Син Божий? Щом вярва, че е възкръснал, Росен от Дева Мария е възкръснал, то вярва, че Той е Син Божий и че е даден Святия Дух в Триединния Бог, Той е мой брат. Тя е моя сестра. Независимо дали ходи в католическа, протестантска или православна църква. Ама той може да се заблуждава в много работа. Защо се заблуждава? Защото така лъжливо е научен. Ако му се покаже Евангелието, виж какво пише тук, и той каже, така ли? Вярно, че така пише. Вярно е така. Той ще дойде на себе си, ще се свести, ще се опомни. Обаче от нас се иска да се покоряваме на Бога, преди всичко на Бога. Когато отсъртаха апостол Павел, Петър и Йоан, и ги съдаха, какво каза апостол? Вижте право ли е пред Бога. Повече да се покоряваме на вас,
или повече на Бога? На кого повече да се покорява? На вас ли или на Бога? Бог ни е казал да прохвалваме. Не, ние ви казахме да мълчите. За какво ни съдите? За едно благодаяние. Как ще ни осъдат? Нема да ни осъдат, не се бойте. Пък и да ни осъдат, какво ще стане? Пък и да ни убият, какво ще стане? Душите ли отиват директно при Бога? Нема тогава да се съмняваме дали ще бъде спасен и дали няма да бъде спасен. И затова изпитвайте духовете, бъдете внимателни, не дейте. Аз съм съгласен. Е, добре е, че има такива предложения. Кирил казва, айде да се молим по 15-20 минути на езици. Добре, говорете, ма да видим, ако няма, ако няма тълкователно, какво става? Нарушаване на Божието Слово. 14 глава, да. Първо Коринтяни. Ако влезе някой и всички говорите на език и това не, човек, който не знае истината, какво си помисли? Ще каже, това е лудница. Съжалявам, че трябва да го казвам. Когато Иван Зарах отишъл в... това беше това ново поколение. И в ново поколение говорили на езици. И крещели, и викали, и скачали. И накрая... пастир, ако би брат Зарев, какво ще кажа за нашата църква? За мен това не е църква, това е лудница. И си излезе. Това е лудница. Крещите, викате, говорите на езици е такова. И като влезе нов човек, той какво разбирате по църква? Хората смирени, кротко, мирно, тихо и стоят пред Бога. Това е в църквата. Това е в църквата. И така, брат Пламене, ако има тълковател, доведи го тук и ти се моли, и аз се моля за тълкование. Всички ще се моли. Господи, дай тълковател на нашите събрани. Обаче, ако излезе някой фалшив тълковател и подлъже, да знае, че после не знам къде ще се намира този тълковател. Ако почне да ни лъже нещо. Така, няма да ги чета, ще се молим и да ги прочета. Какво предлагате ви? Ние сме ги чели тия наши брати и сестри, няма други бележки. Ще се молим и колкото сме тук, Бог да ви благослови. И страшен Токия има проблем. Добре ли си? Има ли проблем? Излезна ли това вирусията от дивака? Сега в четвъртата. Да, сега ще бъде в четвъртата. А вие родини ли сте бе? Да, сестра. Сестри сме. Сестри сте, прилично. Хубаво е, когато сестрите са и духовни, и по плът сестри, добре, ще се помня, че спърта кутия ще би усия. Значи те ми я взеха, чакам резултата. А, демаля резултата, че това так ще знаем. Но продължаваме да се молим. Продължава и да вярва, че Господ е мощен и е над, над всяка болест и над всяка немощ. И това са бесове, болести и духове. Болести и бесове, които нападат човеки и те тръгват. Мария, добре ли? От тогава операция става много съм добре, обаче четвърта ми предстои операция на киста на зъба. На гърба? На киста на зъба. На зъб. Е, зъбата големата е добре. Добре, слава на Бога. Той и в зъб се умира някой път, а да не се оплаща. Да, да не се. Господ да изцери зъба ти. Има един катаджия, Валю. Валю, Валентин Катаджията, дойде дома и така му идут зъба до кабузата. Звали ми вечерта, викам, кобе Валю? Абе да се помоли за зъба, бе, тук е глед към със сърдо. Бе, махай се от тук, бе, не ги приликвай за болека да ти звали зъба, аз не имам плещи тук, не си занимавам със зъби. Ма моля ти се помоли се, бе, бегай бе, иди там на зъболека, бе. Ма аз ходих, вика, на зъболека, той вика, нищо ти не. А как да ми няма нищо, гледки, това ми е непознато. И викам, добре, а не се помоля, Господи, не съм се молил за зъби, ама аз вярвам, че ти зъбите си ги направил, Валю е закъсал.
изцелим от зъба. И Ваня се обажда след това. Дали на брат Петре, зъба ни мина. Зъба му мина. Но аз за себе си да ви кажа, един случай, може и така да бъде и при него да е било така. Подох се аз като Валю, отивам на зъболекар, чук, болите, Валя ми го, тук боли. Я да го снимаме, снимахме го, а, нищо ти не имаме. Абе, как ми няма нищо, бе, хора, я тук е бузата ми се е надула, не мога да спа, ето какво тече ми отдолу. Как да няма нищо? Тием на друг заболек. Чук, болели, я да видя тук с такава едно телче, тук, там нищо. Няма ми нищо. И аз като се прибрах къщи и вземах една такава плечка за зъби и кибепечки и пошлах по край венците, тук и зъби. И по едно време, оп, измък една люспа от една лукика, нещо зъба и венеца тук, и съм се надул. И се е възпалил от това, махних на два трима за проекта, те ви критични те. Некой път има, е такова, има днешничко, мъничко, и в нас, и в живота ни, което ни спъва, и ни пречи, и ние трябва да го измъкнем, за да тръгнат нещата. А за Мария ще се молим и за два пъти от тежък аптес, само с молитва, пост и изповед, край. Пост и молитва. И за Евдокия ще се молим и Господ да даде пълно. Тежък аптес е тук отпред. За Теменушка ще се молим и за пълно и царелина. Има ли други други? Зад, отзад. Светло се моля. Благодаря на Бога за изцелението и че съм добре и че мога да съм сред вас. Слава на Бога! Благодаря. Амин. Слава на Бога! Така, от сестра Фичи имате специално поздрави. И сега ще помоля... Кой специални поздрави? Фитя, с Фичето. Абе, какво става с това Мартин, бе? Зле работа. Зле ли? Няма никакъв добър резултат. На Фитя много поздрави, обаче не може да й помогне. Мартин не е кръстен, той не е Божието семейство, той е влед, това е една, ето една, още една е. Децата на християните влизат в Небесното царство. Така ли? Не. Ама Бог каза на Авраам, до хилядно поколение благославям децата. Ти ги благославаш, ама тия дето беха на Авраам, всички се обрязаха. Моисей тръгна да освобождава Египет. Т.е. евреите в Египет. И излезна един ангел срещу него и щеше да го убие. И той пита, защо Господи? Защото сина ти не е обрязан. Иска да убие бащата и сина му, че не е обрязан. И Мартин не е кръстен. И ние му казахме и на него и на тех, ето Димчо сме свидетели. Абе, кръстете се, бе, ако си християнин, кръсти се. Не, той трябва да бъде спасен и тогава да се кръсти. Ама не е така, пише Библията, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А теха, който се спаси, може да се кръсти. Нема такова нещо в Библията. Нема. И ние се молиме за Мартин, се молиме редовно, ето тук го има списъка. Ама няма да стане, защото той не е кръстен. Той е от страна ли от Божието семейство? Страна от буддист. Нямам нищо против буддистите. Буддистите считат и проповядват, че когато човек напълно се очисти от греха и в него няма абсолютно никакъв грех, той изпада в нирвана, в блаженство и вече е в това блаженство, което са светите. Ема кой може да каже, че няма грех? Тук има ли един от вас? Не. Никакъв грех. Кой пастир може да каже? Никакъв. Патриарха може да каже? Аз нямам никакъв грех. Папата? И той може да каже? Аз нямам никакъв грех. Нема, така е. Лъжливо учение. Не молим и за тия хора, но това учение в Баптистката църква е ерес. И те се покоряват на Централния комитет на партията, който в 1954 година са издали заповед да не се кръщават децата в България.
И тия пастири се покоряват на тая заповед на БКП. Хова, там какво да говорим? Добре. Да се помолим и за внучето, че кашка една седмица и сироп и лекарства и продължава. За внучето да се помолим, че кашка много. Твоето внуче? Моето внуче. Какво да. Мое? Кашка. Кашля? Да. Добре, че се молим. Съберете се вкъщи, положете му ръце, молете се. Така правихме с жената и децата ми такива... няколко пъти Бог ги изцелява. Бомбони, ментови, какви бяха там? Лукчета някакви, за кашлица, смучена. Лайка мога прави, лайка. Но ще се молим да се махне тази кашлица, защото може да е вирус. Сестра Гинка. Аз искам да ви помоля да бъде Божията воля, да бъде първо Божията воля, не ми да не се оперирам крака, а Бог да ме изцели. Амин. Друг има. За моето семейство там, за жена, деца, че всеки тръгнава на семейство. За семейство. На къде му бидат учите? Ами... Зетове, внуци, деца, жена... Жена, деца, внуци... това бе не, трябва да го питаме. Питай. Кой е дом? Твоите деца, твоите внуци, продължават ли да употребяват хомеопатични лекарства? Не знам. Ще питам. Казал съм им тогава, им казах. Ама ви сега, ти си им казал, ти си им казал твоите дъщери и казаха, че аз не разбирам и че в Германия има клиники, където лекуват с хомеопатични лекарства. Но аз те моля, ти да им кажеш, че аз съм ти помолен да намерят литература и да прочитат как се произвеждат и как се така... Имам твоята книжка, имам. Е, не, тази книжка, айде, не е от... Не е от... Това е от нас тук. Но да намери от такива хомеопатите, от хомеопати книги, как се открива диагнозата, диагнозата и лекарствата за лекуване с хомеопатични средства. Точно това ще им кажа. Е, толкова дебела има една книга, хомеопатия, която я изгорих и търше да е горе, за да я показвам от такива. Нали? Само кориците запазвай. Кориците само запазвай, да им ги показвам. Да. И в нея пишеше 100 светила на медицината се събират от цяла Европа. И са, че във Франция, не съм забравял. И правят демонстрации там. И казват, взимат едно махало, написват на един кръг болестите. Или беше не болестите, а лекарства. И казва, примерно, какво беше там, кашница. И завършат махалото, махалото върти, върти, върти и пише. Лайка. Отпара от лайка. Нещо друго. Това, това, това. От 100 опита, тия професори казват, че махалото е показало 100 верни отговори. 100 верни отговори. А махалото какво? Какъв инструмент е? На Святия Дух ли? Има ли Святия Дух, казал ли е с махалото да гадае? Не. И какво става? И той дявола знае всички лекарства и знае всички болести на хора. Абсолютно. И тия 100 души професори пишат там и казват, приемаме го, верно е да се даде, да се произвежда и така нататък. Е толкова дебела, хомеопатия. Ма аз се изгорих, не трябваше да гора. Не трябваше да гора, защото сега Бойка казва, че е чула гласи и откровени или че ако не извърни книгите се парализират. Верно ли? Да. Ама гласни чук, какво е сън ли? Аз четох... Ама аз ги изхвърлям през си години на етапи, по етапи, по етапи. Сега са ми останали малко книги още. И чакаш тая заплаха.
Ти чакаш тази заплаха. Най-дистерните са останали. Само на френски са останали и много малко на български. Само на френски. Повечето са на френски. Значи на френски дяволите могат да говорят, на български не могат. И Петър Димков съм го оставил. Понеже пред тебе е Пантелей, който знае френски, сигурно има някои книги на френски, на някои френски лъже пророк, да трябва и той да чуе. Нали, ето го, брат Панчо. Защото понеже е на френски, нали, и я ще кажем, аз ви казвам, нали, Чардар Драгойчо, професор, е казал, отивам във Франция, за да уточняваме диагнозата, ще изникам, пак да си говорим. Отиде, уточника му във Франция, диагнозата и умре. И си умре човек. Така че няма Франция, няма Германия, няма... Пламен, хубаво ни получава нас, ама дали си изхвърлил книгата на доктор Фауст и на Хари Потър? Да, питаво. Еми сега го питам, не сега питам. Само на Хари Потър го ги занесох няколко. А тази... Доктор Фауст? А доктор Фауст не е скъсати. Еми не съм аз, ти не ми даде ти е къща. Това е на жена ми, жена ми ще не е къща. Мазнина я лагват по вратите и хората почват... На прага на вратата.
Господ да ги спомне. Ще ми по-добро права сега, как го измия? Не можеш го миеш на ръце, ще вземеш един нещо... Гумени ръкавици. А светена вода, да го полеме. Да го полеме със светена вода. Първо се чисти, после се смаля. Не може да е там, защото се появате върху мъртотията. Обаче светената вода трябва да не е купена. А, така. Да не е купена, защото по църквите се продава светена вода, ама Господ това е не ред. Пламен е очистиво, що ме мазнина, то е някаква мъртотия. Вчера ли да го видях? На мене ми мажат вратата и да точно на звънеца. Все не знаят, че аз звънеца не го употребявам. Звънеца го употребяват, тия не идват при мен. Нали? Ма те мазали и по звънецата. Страх ме да не е под лайсата влезло и ако е дърпа, ще я щупа. Еми, да не е. Ти за една лайса ли си свърлия? Добре. И свърлия са лайса. Сега. Искам да ти кажа, Петър Тинко се чудеше дали да продължи да върви в това учение на окултизма или да приеме истината, която ние подправим. Поиска ви книгата човека, но тия го опази. И когато, този ден, когато той е починал, аз съм мислен, че горе на кръста има два самолета, един е бел, един е черен. И той отива при черния самолет, чуди се какво да прави, после отиде при белия, гледа го, чуди се какво да прави, пак при черния, пак при белия. Левия, така, самолетите беха, от десно е бел, а от ляво е черен. И накрая отиде, качи се на черния самолет и, и го отнесе. Ама той окултист ли? Окултист е, да. Той, се е срещал много пъти с Ванга, споделяли си си опитности, нали как, как действат духовете, нали и така нататък. И иначе пък от майка му е събирала природно лечебни такива биологични лекарства и имала такава тетрадка с такива книги. И той ги е вземал от нея, след това е служил в руската армия, бил е в Сибир, бил е там по азиатските републики и там също е събирал такива природно. Но се е заквасили с тия внушения и самовнушения. Всеки ден казва и днеска ви е по-добре от вчера. Казва и си и така ще оздравееш. И ние знаем колко оздравяват такива. Освен това, нали, аз се познах и с Лидия Ковачева, тя искаше българския народ да го научи, българския народ да наеде хляб, обаче не можа. Мен да накара 45 дена не съм изял едно парче хляб. Викам, няма да еш никакъв хляб и ще се оправиш, ще видиш. Аз свалих 11 кг. Без хляб. И наистина, подобрих се и после ми каза още един път, като го направиш и вече няма да имаш проблем. Нали? Тя също е ни е записала от някакъв германец, природолечител, който не е изцелил чрез тези природолечебни средства и тя е била много послушна и той е казал, ти си единствената, която си много послушна. Ето, сядай тук и преписвай това, което аз знам и на теб го предавам. Разни, освен това, тия природолечители, специално за Луи Куне и Кнай, Господ ми откри, че те са свети, защото са помагали на хората чрез тия лечебни, природолечебни средства. Кнай и Луи Куне. Когато ме отробиха, аз бех на село и сънувах сън, че се намирам на полето и вървя по една пътека и там на една табела пише така големи букви. За да оздравееш по-бързо, ходи бос из реката и излизай често в планината. Свети Луи Куне. Такава табела беше. И аз почнах да хода по реката бос
и да излизам планината и лека по лека, аз не можех да ходя от начало. Отидах на 100 метра от жилището и там легнах по снега, после се върнах, после по-далече, по-далече, по-далече. Свети, Луйко и тия хора са помагали и са били християни. За Петър Димков знам, че си беше окултист, той си беше здоровит. И той ме е приемал в кухнята, но той си имаше кабинетче, едно малко кабинетче. Като влезнах там, заведах моята война. И като влезнах там, в библиотеката му. Петър Дъров. Петър Дъров. Петър Дъров. Петър Дъров. Петър Дъров. Явно е бил човек, е бил дъровист. И затова, ако ги имаш на Петър Дъров и на Петър Димков, моля ти се. А на Лидия Ковачева? Лидия Ковачева. Лидия Ковачева не знам да е била дъровистка или такава култистка, но в нейния дом, един ден като век в нейния дом, дойдеха двама мъже, за които се усъмних, ще се усъмних. Защото те нещо, като застанаха зад мене нещо и нещо си шушо, говореха. И не знам, мога да я забравял съм, но казаха си нещо, че аз съм отровен и трябва да се чисти кръвта, да се очисти кръвта от отрова. Тия може да са били от държавна сила. А тия двамата яки мъже може да са били от държавна сила. И понеже мен ме прати много такъв един доктор Трамчев, не знам, ти дали го знаеш, доктор Трамчев? Да, Трамчев. А? Как? Трамчев, от Елена, от град Елена. Дето е починал, съм присъден, като съм му присъдили Бъбрик. Бъбрик, като му присъдили във Франция. Вижте, ето медицината какво говори, вижте той какво говори. Той е доктор. На него му присадиха Бъбрик и бъбриците му заработиха. И той си купи оттам, си донесе такива апаратура за не химия, ами как се казва. Хемодиализ. Освен че лекуваше другите и себе си проверя си имил такава хемодиализ. Обаче майка му го сънува много често, че вечерно време до неговото легло стои 12 годишно момиче. 12-13 годишно момиче. Всека вечер. И той ти отговаря, майко, Бъбрика ми е от 12 години. Разбирате ли какво става? Тайна в духовния свят. Затова не знам, нищо не казвам. Някой може да му присъдят Бъбрик, на някой черен дроб, на някой друг нещо. В духовния свят стават други неща. И така той, нали, понеже бехме с него приятели, той каза на Лидия, това че бе да се обади, и аз да и се обада, ни свързаха, а тя сигурно е накинула Лидия от държавна сигурност. И те отровени и така, дестилирана вода, същото го предлага и Димков, и аз ви го предлагам, ако можете вечерно време, които не можете да спите, 100-200 мл. Дестилирана вода, под гърта леко, пиеш дестилирана вода, след малко тя се разлива върху тялото ти, чувстваш една топлина и заспиваш. А освен това, тя измуква отровите, тая дестилирана вода, разтваря отровите в кръвта и те лека по лека се изсвърлят, но да не се прекалява, защото може пък да се обесоли организма. Да. Не повече от 3 дена. Моля? Не повече от 3 дена, ако пиеш дистилирана вода. Но вечер само... Само вечер. Само вечер преди лягане. Много е полезно. Бъбречни заболявания, други отравания. В аптеката струва 2 лева. Поръчва си в аптеката. Аз в аптеката дома, тъй към сезирана, 2 лева. 2 лева. 1 литър. 20. 15. Добре, от време на време да се употребява, но да не се прекалява.
Това не е, че е Петър Никол е казал, това то се знае. Когато беше болен баща ми, нали, и аз царувах да пие по вечерно време по 200 мл вода, а литрина вода и това вика глупости и няма да пие никога вода. Обаче дойде лекарката да го прегледа нещо там и вика, бе сина ме кара да пие литрина вода, тя му казала, много хубаво, няма нищо проблем. А, добре, доби си, дай да пие. Тогава се доверил. Тогава се съгласи, защото нямаше доверил. После не можеше да спи, пак и аз се рубах за да му отнесам видение имаш, да му нарежа клонки от каса. Клонки с листа и да го уварам във вода и да го прецеди да пие клонки от каса. И аз му давах, той ми спи и вика, а, боку. Обаче на другия ден ми вика, както изпих с нощи от парата и легна, така се събудих сутринта. Така сладко съм спал. Макар че вика боклука, мая и спирва. Мисълта ми е, че ето и тия неща. Нямаме нищо против. Но ако за текстото и окултизъм, след това ще почне да виждате вампири и таласа ви и с апартамента ви. И затова изсъмли си тия книги на Петър Дивко, на тоя, ако имаш на Петър, Дано, Славе вика, някой му казал, бе, какви са тия? Петър Дано, Петър Дитов и Петър Велев, да не е техен последовател. Не съм техен последовател. Бог да ги прости. Много добре ни е направил, но за съжаление избра черния. Избра черния съм. Добре, ще се молим, ще се изправим. Кажи, да. Так. Аз искам да се помолим за моя дом, защото много сериозни нещата, много сериозни. Тая вечер с Патрико говорих, не знате ли сте говорили. За дома. За дома, за дома казвам. Да, за медието. Да. Сега на Антуанет, понеже стават много често тези неща, на Антуанет се е дало преди две седмици, че баща му е под влиянието на циганско-турска магия. Под влиянието на циганско-турска магия. Така. И после той беше станувал, че са заспали. Той и Иво, където не е повярвал още, че спът. Карат корми колата и спът. И вика, аз трябваше да отида да им кажа да се махнат от там, за да ще катастрофираме. И сега в дома, дали е за това, не знам. Мислих да не го казвам, но трябва да го кажа. То не е от сега. Не знам колко дена не съм ги броила всяка вечер. Савикове от 11 до 1 часа хората спът. Всичко се чува. Викове, които не знае на къде да се намирам и как да се молим. Най-вечер се помолих на него през нощта. Да се помолим заедно. Да се помолим заедно тия викове. И края си аз съм говорила на хората за Бога. Всички да ме познават. Ама че от 11 до 1 часа, от часовни, повече, викове и клясъци през нощта, нещо, където не само, не само първи и втори етаж слушат, а целия блок. Съблазън, ужасна съблазън. И сега и моя мъж има и болки, и проблеми, и така, и така, и така нататък. И сега не знам дали от това циганско-турска магия, под влиянието на циганско-турска магия, баща му, така му се е дало, нали като се е молил. Аз се отнася само за него, не се отнася за целия блок. Целия блок. А не се отнася за Антония. Е, това се е дало на него и аз казвам какво се е дало. И целият блок го чува. Целият блок го чува всички етажи. Не, не, не целият блок. Целият блок слуша като се вика. Целият блок ама вие на вратата. Намерихте на вратата си намазана като клубаш и както той намерил. Намерихте на вратата нещо намазано там. Имали сме много пъти, затова не може да се говори, то не може да се изкаже колко много е. Ама нали Бог ни пази от магиосничества? Нали Бог ни пази, обаче да мислим как се работа. Добре. Много сериозен проблем. Хиляди магии да ни направят, ако Господ е с нас,
Какво трябва да прави? Али аз ви казах какво да прави. Кажете ми, какво ви казах, какво съм? Какво ви казах, когато се съмняте, че ви е направено магия? Някой помни. На жежените стрели? И игли. На жежените игли да се забият обратно. На жежените стрели и игли, които сте приготвили за моя дом, да се забият в собствените ви тела, за да се спасат душите ви. Чухте ли ми добре? Да. На жежените стрели, има го в Библията, и игли, защото те правят една кукла, да седи игли там, на жежени игли, мушат в главата, в краката и човека чувства болка. И при мен се случва. То не се плаща. Лежа се и некъде е тук, като с нощ. Забива се и изчезва болка. Ели тук. И аз веднага се усещам. Само че сега почнах и така да се моля. В името на Отца, Сина и Светия Дух, на жежените игли и стрели, които сте ги изпратили да се забият в моето тяло, да се забият в тройна сила на вашия учител. Амин. А после и на вас, защото те имат учител тия, да, магиосни, да, който ги учи. И в София има училище за магиосни. Знаете ли, че в София има училище? Да. Официално се рекламира училище за магиосни. И продават такива книги, аз където работя при една баба, продават книги за как се правят магии. Продават книги, как се правят магии. Ама имаше една на това бе на Славейко. Бела и черна магия. Бела и черна магия. Правена бела и черна. Ние сме говорили много пъти. За съжаление, време час от жените правят бяла магия. Да си кажем истина. Взимат от мензица си и слагат кафето на това, който го желая. И той пощъркава по тях и после ги намразва. Защото това така е. Защото той е демон. Първо те тръгват с него и после той ги намразва. Това е магия. Защото тия духа на мъжа не знае. Т.е. духа на мъжа знае, извинявайте. Ума на мъжа не знае. Човека не знае, че е изпил такава маршрутия. Но неговият дух знае. Това е тайната, че не се признава от медицината духа. А психиката не знам какво. Духа знае, че на този човек му е сложена такава маршрутия. И той човек лека по лека намразва човека, който е направил тая магия. И се чуди защо бе. Той толкова ме обича, защо ме намразва. А каква магия е направил тая, за да я обикне? Аз в една сестра там, Тома от Самсков, отишла при кожата и явно кожата е казал това да направи. Да, и да направи тук една магия, но този мъж много го обичам да се оженим и за него. Да се ожена за него. И той мъж наистина тръгна по мен и ожених се и после ме намрази и ми остави. И ме намрази и ми остави. И магията станала. Ама е дала една шалтичка на хочата да й даде хълп, какво да направи. Така че това нещо го има е тази в Младост едно, където остави ходихме парализирана. Молихме се за нея, Бог я дигна и ми остави тия книги Бела и черна магия и книгата на Ванга, да ги изгорим на Боли на Ливата. И други книги. И тя стана, направи кафе, почерпи ми там и докато аз пия кафето, зад стола са книги. И тя обикаля насам натам, аз вземах книгите, занеса ги в Боли на Ливада, печката гори и казвам, сложите ги, тръгнах към Амбона. Обаче нещо ме накара, върни се. Върнах се да видя дали бели и черни магии са там. Книгата. Погледнах, нема я. Погледнах, Ванга, книгата я нема. Вики, изгорете ги. След около една година, тая жена е била здрава. След около една година, същата се изправа от зъбчето, идва на Боли на Ливада, брат Петре, моя сестра от блок 1, от Младост 1,
отново се е парализирала. А тя знае ли защо се е парализирала? Знае. Защо бе се? Защото си вземала книгата Бела и черна магия, която ти ги е дала на тебе и си ги е прибрала. Ей, сега викам Бела и черна магия да и се ви. Нема да си занимава. Това е подигравка със Святия Дух, подигравка с Бога и ние си занимаваме с нея. Нека да изцели там книга. Излиза, че Господ е дигнал, за да отие да си върне книги. Да си върне книги. Виждате ли кой си? Бог е дигнал да стане от леглото, за да си върне книгата, защото аз ще ги да изгора. И сега не се занимавам с никакви книги. Ето тук Сашо ми донесе някакви книги и казва, вижте книги, които са затвърли, които са загорели, и на един месец, а две треба не ми книги. И аз ги дадах, а тръгвам да ми ги върна. И сега не ме занимавайте с никакви книги, и ти, Бойка, никакви книги. Пламене, не ме интересува. Нема да се занимава с никакви книги. Друго да кажа, сънува с нощи, че един акумулатор, мой акумулатор, нещо се разтека, аз го отворих вътре някаква лампичка, ме изключи на лицето и викам, Боже, управи ми акумулатора, нещо да не си отида. Така, акумулатора се състои от три клетки. Първата клетка е чиста вяра. Тоест, чиста, така, чиста вяра, чиста надежда и чиста любов. В тия клетки трябва да се доливат дистилирана вода. И те са чисти мисли, чисти думи и чисти дела плава. Ако искаш да ти работи акумулатор. Ако кажеш една мръсна дума против жена ти, акумулатора ще почне да рештракта. Ако ви кажеш, ти си такава еднаква, и се наричате с разни имена, няма да върви. Но напоследък много хора се оплакват, че е изчезнала семейната общност. Страшно нещо. Карат се, бият се, мъже, жени и закъсват. Защо е така? Защото не се изпълнява слово. За да има семейна обич, какво трябва да стане? Жената абсолютно във всичко да се покорява на своя мъж. Както Сара, Сара на Авраам. Каквото каже мъжът, това е закон. Не е прав мъжът, но покори се и ще видиш, Бог ще направи така, че той да разбере, че ти си прав. Ама когато му се покориш, а когато кажа, ти си прав, няма да се съгласа. Не чакай от Бога благословение. Не чакай от Бога благословение. Другото нещо е, мъжът трябва да обича жената, но да се грижи за нея, да я обича, толкова да я обича, че да бъде много внимателен, да не я наскърбява, да не я ругае, да не я маквайте такива изрази да не има. И тогава Бог царува това семейство. Стане ли жената мъж и мъжът? Жена край с този дом. Край с този дом. Мъжа е дезертирал. Жената е станала Изавел. И тогава се появяват лъжливите пророци. Защото Изавел дойде на влад, тя води със себе си един куп лъжливи пророци. И домове, в която една Бойка ли беше в болен, не болен, става горе в клуба на тия на БЗНС-то. Имаше видение за една жена, ние се молим за нея, вижда вика един обърнат стол. Не знам ти дали го помни. Това е Емил Марков. Емил Марков, краката нагоре. И аз се питам. Сестро, кой командва вас? Как кой бе? Аз командвам. Еми за това сте на това да решите. Аз командвам. Пламене, да не стане така и при вас, с обърнат стол дома. Ама същото видение го имаш и... Кой? Същото видение го имаш и ти за жена му на Коля от Чехия. Същата история. И аз имах такова видение, обърнат стол. Еми, не може, жена му тя знае, тя е докторка, тя е всичко, той само който каже тя. И искат да ме кръщават.
мен трети път, да ме кръстат някакъв казан. Няма да стане този казан, където по-облеки и по... Един джип голем купил, един казан и попикава, аз ти кръщава. Пропуснал си да си кръстиш при тях. И постави ми една книга за кръщенетата и аз си писах тази книга. Тук, а иска да ми пратят цел... Те не бяха те търсили да ми докараш книги. Да ми докарат тези книги да ги разпространявам из България. Тя ги е напечатила сигурно хиляди бройки. Нали? Второ, трето кръщене и така нататък и аз си писах по скайпа. Моля ви се, няма да ви разпространявам тези книги, да ги пращате, че ми пратя в огъня тези книги. Не може второ кръщене. Край. И така, Бог да ги благослови. Децата и внуците и нас да ни благослови, а да ни пази от лъжи учители и лъжи христи. За изцелението на зъбите ми от парадонтоза. Това е заболяване на зъбите. Парадонтоза. На венците. Защото Господ, Исус Христос, изцелява от всяка болест и от всякаква немощ. Ако... Добре, но не мога да го прочета, Ели. Изцелява и зъби. Изцелява и зъби, разбира. Изцелява и парадонтоза, възпаление на венците. Бог да ви е на помощ, да се изправим и да се молим. Слава за възможността ти, Господи, идваме пак при Тебе. Молим се да ни просим, че сме много прекъсни, изговорихме. Некои да не ви да сме ти оскърбили, защото в многото говорене грехът е неизбежен. Молим се да ни простиш и да ни помогнеш и да ни учиш. Да имаме чисти мисли, чисти да бъдат думите ни, чисти да бъдат и делата ни. Смири се над нас, Господи. Ние сме съгрешавани още от малки, от деца. Каквото сме ти съгрешили до този момент, покри всичко с твоята кръв и прости греховете. Молим те да покриеш всяка наследствена обремененост на нашите отци и правоци до десета рода. Молим те да разрушиш делата на магиосниците, на заклинатели, на проповедатели. Сега ние се съединяваме с Божия Дух и в името на Господ Исус Христос. Заповядваме на всички магиоснически демони и бесове, болестни зли, духове, изпратени от магиосници. Върнете се с нажежените си стрели и с иглите си и да се забият в собствените ви тела. За да се спасят душите ви. Алелуя. А телата, душите и духовете на християните, и домовете, и дома на сестра Цецка и Васил, да бъдат очистени, развързани и освободени. Да, Господа. Тая черна магия, циганско-турска магия, в името на Отец, Син и Светия Дух, да се върне обратно на главите и на телата на магиосниците, които са я направили и изпратили. За да се покаят и да се спасат душите им. Милост, Господи! Васил, Цецка, Антуанет, Иво, Светелина и двете им внучета да бъдат бронирани и защитени срещу всякаква магиосническа клетва. Молим се, Господи, да изцелиш сестра Евдокия, съвършено изцелени. Още няма резултата.
Но ние те молиме преди да дойде резултата, тя да бъде здрава и царена в браните на Исус. Да, Господи. Прости, Господи, тя е изповядала греховете си. Моля те да й простиш и да изпълни Словото си, в което апостол Йоан пише. Ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Защото имаме ходата и при Отца. Амин. И ние сега викаме към Тебе, Исусе, Ти си ходата я при Отца за нас. Алелуя. Молиме Те, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. И цели сестра Евдокия и сестра и опази ги от всякакво зло. Молиме Те за сестра Мария. И цари забитей, благодарим Ти за изцарението на това ужасно и страшно заболяване. Ние сега те молим и цари забитей. Също те молим и за Ели, Господи, и цари забитей, и цари венците, и тази демон на парадонтоза да напусне тялото й. И да отиде там, където Ти, Господи, си му определил място, а тя да бъде изцелена в раните на Исус. Молиме Те за сестра Иванка, развържи я, освободи я, изцели я, напълно я изцели от това заболяване, Господи, за да се прослави Твоето име. Молиме Те за внучката на сестра Райна, внучето на сестра Райна, което кашля. Освободи го и цари го от кашницата и цари гърлото му, и цари трахеята му, и цари дробчетата му, и цари това внуче на сестра Райна да бъде здраво и силно. Сега те молим и мини от глава на глава и от сърце на сърце. И помилвай ни, изпълни ни с силата си, Душе Святи. Нека Твоята мощна сила да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Силата на Святия Дух да премине през нас. Изцери ни от всяка болест, изцери ни от всяка немощ. Благослови ни, помилвай ни и цели ни, Господи. Молиме Те за тези хора, които са записани в този списък. Ние винаги ги четем всяка вечер, когато сме на молитва. Отново ги представам пред Теб, Ти ги знаеш всички до един. Те са там пред Твоя небесен престол. И аз те моля, прати ангелите си да влезнат в домовете на тия брати и сестри, те да бъдат напълно изцелени, освободени и благословени. Слава да бъде на името Ти. И сега те молим. Дойди, Души Святи, ела на нашите събрани и изцелявай. Изцелявай, премахвай главоболия. Изцелявай очи. Алелуя. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай носоглотки. Слава Тебе. Изцелявай синузити. Амин. Благодарим Ти. Изцелявай бели дробове. Амин. Изцелявай черни дробове. Амин. Алелуя. Алелуя. Изцелявай жлъчки. Слава да бъде нивито Ти. Изцелявай панкреаси. Амин. Изцелявай и премахвай язви, гастрити, колити, топявай и унищожавай туморни и ракови образования по телата на Твоя народ. Господи, изцелявай Твоя народ, изцелявай генитали, изцелявай простати. Благодарим и Ти за брат Илияна, брат Веско, брат му, че простатата е била много по-добре след молитвата, че той е започнал нормално да оренира. Господи, съвършенно го изцели. Слава да бъде на името Ти. Моли ми Ти, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай сухожилия, изцелявай проблеми по гръбначния стълб, дископати. Господи, смили се за Твоя брат, който се обади, не го знам по телефона, да се молим за него, има дископатия.
Докосни се до него, развържи го и цери го и помилвай го, Господи. Слава да бъде името ти, благодарим ти за Павел и Теодора и жената на Павел, да настане мир в твоя дом. Господи, помилвай ни, молим ти за тези дрехи, освети ги, Господи, когато бъдат поставени върху телата, напълните болести, зли, нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им, напуснете духовете им. Отивайте там, където Бог е приел място за вас. И сега, Отче святи и праведни, искаме да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме, Отче наш, който си на небесата, да си святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Средължител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който дай сложа, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Добре, Панчо, ако има някакво откровение, и друг, ако има. Докато, да, Когато се моли да имаме чисти думи, мисли и дела, виждам един мъж, който ми е с чиста вода, с маркуч ми е много навсякъде, така че можем да... Явно това е молитва, с която може да очистим умовете и сърцата си. Ама
сигурно много сме се наклепали, щом с мъркуш. Паростройка? С чиста вода ми е. Паростройка? Паростройка. Не е паростройка, мъркуч. Добре, добре, Когато се моли за различни видове болести за изцерение, виждам така наредени, както по време на парада ги нареждат оръдията и почват да стрелят при 21 салюта. Така за различните болести, за които се моли, гърми по едно оръди. Вярвайте, имаше присъствие и помазание. За тая, да, бъде, за тая, за тая. Там некъде за панкреаса ли нещо усети големо присъствие и помазание, трябва да го приемем, да го повярваме и го получаваме. Освен това пак втори път се моли за различни видове болести. Виждам един лекар и коридора на Пирогов, аз съм работил там в централната сграда, той е дълъг коридор. Значи опашката от пациенти беше дори извън входа. И тоя лекар ги преглеждаше. И в един момент коридора беше празен. Явно е прегледал всички и ме дал наставления какво да прави. За парадонтозата. По медицински показатели парадонтозата е нелечима. Тя е три вида. Обаче е нелечима, но по Божии показатели тя е лечима. С изповед, пост и молитва по мирния договор мога да ви гарантирам, че ще бъдете изцерени. За кистата на зъбите, която е по-малка колекция от абцеса, също. Това е, когато се помолите и постите, и вярвате и се изповядвате, кистата се лекува без никаква лекарска намеса. Два пъти имах жесток абцес, приложих това действие и Бог ме изцери. Бяха жестоки болки. В първоначално не повярвах и бяха жестоки денонощни болки. Обаче не взех никакво лекарство, молих се Бога и Бог ме изцери. Благодаря на Бога. Така, за дрехите, виждам дрехите закачени на закачалки, тук беше, имаше една закачалка и дрехите така закачени на закачалка на въже и един човек ги мие с чиста вода. Това видях. Дрехите осветени с чиста вода. Явно може да е и светена вода. Взимайте ги с вяра. Да. Така. Мисля, че това е, друго няма. Бог да ви благослови. Друг, има ли някой? Някой откровение? Да. В първата молитва, като каза, спомена за вечността, нещо за Божието време. И всички летим. Това беше лети. Да сте готови за грабър. Господи, слава за бъдещето ти. Отново те молим и за сестра Розалия. Да. И нейната дъщеря Кристина. И там е трагедия, Господи. Молим и те и за такива като нея. За които са болни от шизофрении, от болести, които са свързани с душата на човека, болни души, от лудости и други неща, които все повече и повече се увеличават както в България, така и по целия свят. От тия, които са деца на наши брати и сестри, молим и ти се, има няколко деца, които са болни от аутизъм, деца на наши брати и сестри, докосни ги, освободи ги от тия бесове. Милост Господи! Духове на шизофрения, духове на лудост,
духове на натрапчиви мисли, образи, портрети, в името на Отца, Сина и Светия Дух, напуснете телата на нашите брати и сестри, на децата им, на внуците им, напускайте домовете им, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Молим те, закри си, Господи, развържи това момиче, освободи го тия песове, които я разкъсват. Милост за сестра Розалия, Господи, ако наистина имало някакъв, тя казва, нема, не помни такава музика, ходила е при ходжи за брат музки, откри, заведи ги там да намерят тая музика, с която са заклели Криси да бъде вързана за дявола. Ние те молиме да бъде развързана и освободена. И тая музика да бъде разкрита, изгорена и унищожена. Ако има такава, ако има такава магия в дома на сестра Цецка и Васил, също да бъдат разкрити, унищожени всякакви клетви и заклинани. Молим ти за брат Пламен и цели домаха му и цели дома му да настане мир в домовете на дъщерите му. Господи, помогни всички те да се смират и да разберат, че трябва да се държат здраво само за чистото и пълно Божие Слово. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, благослови сънят ни и почивката ни тази нощ и упази ни. И в съня, от всяко враже, лукаво влияние. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Алелуя. С родовете ни, слава на Бога. С църквата му на това място, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. Сега и до века. Амин.